12 глава, принц Чарлз стъпи на каменистата шотландска земя през лятото, но не победоносно, както се бяха надявали и той, и мнозина други. Когато слезе на брега на остров Ерискей, Макдоналд от Бойсдейл го посъветва да си отиде от дома. Отговорът му бе лаконичен и многозначителен. Аз и дойдох от дома. От Ерискей принцът и седмина други мъже, които бяха плавали с него, замина за сушата. И там якобитите бяха изпълнени повече с тревога, отколкото с ентусиазъм. Подкрепата идваше бавно, а Ла Чарлз изпрати писма до планинските вождове. Камеран от Локиел бе между тях и макар че даде подкрепата си неохотно и може би с натежало сърце, все пак я даде. И така на 19 август 1745 пред около 900 верни мъже, знамето бе издигнато в Глефинън. Бащата на Чарлз бе провъзгласен за Джеймс VIII на Шотландия и Джеймс III на Англия, а младия принц за Регент. Малката войска пое на изток, като набираше сили. Клановете се вдигаха, даваха се клетви, мъжете се прощаваха със своите жени и се присъединяваха към отряда. Пътуванията на Бригам през Шотландия, Сиан и Кол му бяха помогнали да опознае тази страна. Напредваха бързо. И то точно по един от онези пътища, които бяха построени, за да осуетят шотландския бунт. Като се възползваха от него и от скалистите хълмове, заобиколиха кралските гарнизони в форт Уилям и форт Огъстас. Духът бе висок, а мъжете груби и решителни като своята земя. Както Бригам си бе представил, бе нужна само енергията и силата на младия принц, за да ги обедини. Когато мислиха за предстоящите битки – Хората мислеха не за смърта, а за победата и за справедливостта, която толкова дълго им е била отказвана. Някои бяха млади. Бригам виждаше бъдещето в нетърпеливите им лица, в начина по който се смееха и гледаха принца, облечен в традиционната носия на планинците и с бяла кокарда на синята си барета, символ на неговата династия. Други бяха стари и се виждаше миналото, неостаряващата гордост, вече загубените, и битки. Те гледаха на принца с неговата свежа кръв на стюартите като на здравата спойка, която ще скрепи заедно клановете. Но млади или стари, нетърпеливи или с натежало сърце, Чарлз ги увличаше със силата на самата си личност. Това бе неговото време и неговото място. Той искаше да победи. Времето бе хубаво, вятърът топъл. Някой казваха, че сам Бог е благословил начинанието. За момента наистина изглеждаше така. Хората и оръжията, загубени за якобитите, когато Елизабет бе принудена да се върне, бяха забравени. Имаше достатъчно торф за огньовете, а водата от ледените планински потоци бе свежа. Свириха гайди, пиеше се уиски и нощем спяха със здравия сън на мъже, започнали приключение. Добригам достигна веста, че кралската армия, предвождана от генерал Сър Джон Колб, се е насочила на север. Бригам занесе новините направо на принца, докато мъжете събираха лагера и се подготвяха за днешния поход. Видя как пълните, почти момичешки устни трепнаха в съвсем мъжка усмивка. Значи най-после ще се бием. Така изглежда, ваше височество. Утрото бе топло, меката, прозрачна зора на Шотландия набираше сила. В лагера се носеше миризмата на коне, войници и пушек на зъбените хълмове бяха смекчени от пролетната зеленина на пирена. В небето се рееше подранил орел. Добър ден за бой! Отбеляза Чарлз, вгледан в лицето на Бригам. Ти би предпочел лорд Джордж да беше с нас. Лорд Джордж е отличен командир, ваше височество. Наистина. ала имаме усъливан. Той посочи към ирландския наемник, който организираше днешния поход. Бригам вече имаше някои съмнения. Той не се съмняваше във верността на ирландеца, но чувстваше в него повече план, отколкото предпазливост. «Щом сме тръгнали на бой, ще се бием, нямам търпение». Чарлз докосна дръжката на меча си и се огледа наоколо. Изпитваше някакви чувства към тази земя. Нещо дълбоко и истинско. Когато станеше крал, щеше да се постарае Шотландия и нейния народ да бъдат възнаградени. Изминахме дълъг път, бригам, Дворът на Луи и всички онези красавици са много далеч от тук. Дълъг беше ваше височество. Съгласи се, бригам, но си струваше. Мога да ти кажа, че когато ти замина, някои от онези красавици бяха облени в сълзи. Успяли да разбиеш някое сърце и в Шотландия. Сега за мен има само едно лице, Сир, и само едно сърце, което много ще внимавам да не разбия. Тъмните очи на принца светнаха весело. О, изглежда блестящият лорд Ашбърн, се е влюбил в някое планинско девойче. Кажи ми, Мона ми, хубава ли е тя като сладката Анмари? Брига му спя да се усмихне на криво. Бих помолил ваше височество да не прави сравнения, особено пред планинското девойче. Тя има опасен нрав. Така ли? Засмя развеселено се Чарлз и направи знак да му доведат коня. Изгарям от нетърпение да се запозная с нея и да видя каква жена е хванала в капана си най-търсения мъж във френския двор. Чуваха се гайди, а лавойските на Колп не се виждаха. Говореше се, че се е насочил към Инвернес. Пътят за Единбург бе открит. Трихилядната бунтовническа войска завладя пърт след кратка, ожесточена битка, после победоносно продължи на юг, като нападна и разгроми два драгунски полка. Боят възпламени бунтовниците. Най-после действаха, вместо само да приказват. Най-после имаше дела, а не само планове. Въоръжени с мечове и гайди, щитове и секири, те бяха като виелица. Оцелелите щяха да разказват истории за безумната им ловкост и дързост, които сами по себе си щяха да се уражие. В пърт към тях се присъедини лорд Джордж Мари. После заедно с него влязоха в Единбург и го завладяха. Градът бе в паника новините за нападението бяха изпреварили войските на планинците. Носиха се слухове за варвари, канибали и убийци. Градската стража бе избягала и докато Единбург спеше, дружината на Камерън нападна часовите и взе властта. По заповед на принца нямаше грабежи и плечкосване. Хората в Единбург получиха справедливост и съчувствие, както подобаваше на поданиците на истинския крал. Бе минал само месец, откак знамето бе издигнато в Гленфинан и Джеймс бе провъзгласен за крал, а неговият син и регент вече се гласеше да открие кралски двор в Холируд. Кол бе добригам, когато принцът дойде в холирудския парк на своя сив кон. Събра се тълпа да го гледа. Следваха ги викове и приветствия, защото хората се радваха на младия мъж с карирано сако и синя барета. Може би той още не бе принцът на Англия, но бе техният принц. Чуй ги! Кол се наведе напред на седлото и се усмихна. Тук е нашата първа истинска победа, Бригам. И за Бога, много е приятно. Бригам окрути коня си, докато се провираше през тесните претъпкани улици. Бих се заклел, че той не може да ги поведе към Лондон единствено със слова. Мога само да се надявам, че доставките и хората, които ни трябват, ще пристигнат преди да е дошъл моментът. Днес те може да са 10 пъти повече от нас, и въпреки това никога да не изпитаме вкуса на поражението. Ще бъде както в Пърт и да, в Колдбридж. Ранният есенен ветрец отихна и Кол се намръщи. Обаче за Бога, колко е мръсно тук. На мен ми дай откритите планини и хълмовете. Как може човек да диша, когато няма място да си поеме въздух? Единбург бе пълен с къщи и магазини, някои все още от пръсти дърво. Каменните постройки се извисяваха като орлови гнезда със своите пет или шест етажа отпред, а отзад с по девет или десет етажа надолу по стръмните склонове. По-лошо от Париж, съгласи се Бригам, от претъпканите улички се носеше смрад, а буклукът затрупваше тротуарите, ала хората, които поздравяваха принца, сякаш не забелязваха всичко това. Над бедняшките квартали, над мръсотията на сокаците и кълта на улиците се простираше кралският път. Единбургският замък, величествен, вече прославен от години и история, стоеше на страж в единия край на тази велика улица. В другия край бе Холируд, където дворецът и абатството се открояваха елегантно на фона на зъберите. Той вече много пъти се бе оказвал сцена на сатресения и страсти. Най-прочутият му и нещастен обитател бе мери, кралицата на Шотландия. Тя бе живяла тук, в холирудското абатство, се бе омъжила за своя братовчет Хенри Стюарт от Дарнли и той пред очите и бе убил любимия Ирицио в малката столова в нейните покой. Синът и Джеймс се бе родил в замъка, бе преживял тревожно и размирно детство и бе станал крал на Англия и Шотландия. Тук, в това място на великолепие и интриги Чарлз, правнукът на Джеймс, щеше да създаде своя двор и отново да съживи холируд. Той яздеше към замъка, в който бяха живели неговите предци. Слезе от коня, бавно мина през арката и след малко се появи на прозореца на новото си жилище, за да помаха на приветстващата го тълпа. Единбург владееше принца, а той владееше Единбург. Отпочинали жадни за победа, якобитите се срещнаха с кралската армия на изток от град Престъмпенс. От едната страна бяха драгуните с червени мундири, от другата планинците, стегнати за бой с карирани полички или с тесни карирани панталони. Бригам с кожен щит в едната ръка и меч в другата бе при Грегорови. За момент над полето надвисна призрачна тишина. Само глухият писък на гайдите се разнасяше в мъглата, като ударите на сърцата на мъжете. Помисля Бригам, мъжете, които бяха готови да умрат. Противниковите знамена се развяваха от утренния ветрец. Първият залп стрес на птиците и те с писък излетяха. Пехотата се сблъска с страховития трясък на мечове и секири. Тук, както по време на похода им на юг, шотландците се биеха като дяволи, сечеха с остриета, налитаха, дори да бяха облени в кръв. И както се бе случило и по-рано, Английската пехота не издържа на яроста на планинците. Червеният строй се разколеба и се разкъса. Кавалерията се понесе напред с яростен тропот на копита и блестящи копия. Бригам се срещна със своя противник, без да обръща внимание на виковете и рогатните около себе си. Крайохото му и свири изстрел, а лъчите му останаха ледено решителни. Кембалови биха познали този поглед. Бригън бе човек, готов да умре, който обаче бе сигурен, че няма да падне. Димът от топовете и катапултите бе толкова гъст, че мъжете и от двете страни се биеха като в мъгла. Битката се разгорещи и подта се лееше обилно както кръвта и въздухът смадеше от смесената им миризма. Лешоядите, привлечени от грохота на боя, вече се рееха над бойното поле. Докато си проправеше път през остатъците от английските редици, Бригъм виждаше белите кокарди на якобитите и карираните на метала на Макгрегорови, Довалдови, Камеранови. Край него падаха жертви на щикове или мечове. Отново и отново земята избухваше от ударите на катапултите и се разпиляваха камъни, пръст и смъртоносен метал. Някои войни падаха звик, други умираха мълчаливо. За 10 минути битката свърши. Драгуните потърсиха спасение в бягството и се впуснаха към околните хълмове на коне или спешени. Кръвта аленееше по хилавата трева и върху скалите. По земята бяха разпръснати телата на убитите и ранените. Този ден гайдите свиреха победоносно и знамето на стюартите се развяваше гордо. «Защо седим с Врени в Единбург, когато трябва да вървим към Лондон?» – попита Кол, когато влезе в двора на Холируд, овит в наметалото си – да го пази от мразовития вечерен въздух. Като никога Бригам бе съгласен с неговото нетърпение. Вече почти от три седмици бяха в новосъздадения двор на Чарлз. Самият двор бе бляскав, с приеми и съвети в двореца, но принцът не бе забравил своите бойци и делеше времето си между Холируд и лагера в Дъдингстъв. Бойният дух бе висок, въпреки че мнозина споделяха чувствата на кол. Баловете и приемите можеха да почакат. Победата в престъмпенс ни спечели допълнителна подкрепа. Бригам отметна пелерината си назад, като се наслаждаваше на влажния вечерен вятър. Не вярвам да се бавим дълго тук. Съвети! И сумтя Кол. Всеки Божи ден съвети. Ако тук има някакви проблеми, момчето ми, те са между лорд Джордж и Усаливан. Обзалагам се, че ако единият каже, че нещо е бяло, другият ще се закълне, че е черно. Знам, Бригам се безпокоеше не по-малко от него за това. Честно казано, Кол, осъливан ме тревожи. Предпочитам командират да е малко по-твърд, да се интересува от пораженията по-малко, отколкото от крайната победа. Няма да постигнем нито поражения, нито победи, ако си губим времето в двора. Бригам се усмихна. Ала се вгледа в спускащата се нощ. Липсват ти планините и женати, Кол. Да, няма и два месеца, откак напуснахме Гленроу, обаче прекарахме много малко време заедно. А сега, когато чакаме и дете, се тревожа. Човек има право да се тревожи за хората, които обича. Много от мъжете, които са с нас, знаят, че след като започне походът, може да мине и година, преди отново да видят своите домове и семействата си. Тъй като не искаше да изпада в мрачно настроение, кол туп на бригам по рамото. Тук поне ти имаш на какво да се радваш. Жените са много хубави. Чудя ти се, защо не си избереш някое моме. Обзалагам се, че си разбил поне десетина сърца с безразличието си през последните няколко месеца. Може да се каже, че имам нещо на ум. Някоя, помисли Бригам, единствената. Какво ще кажеш да пресушим една бутилка и да изиграем по една игра? Кол кимна и двамата тръгнаха през двора. Бригам забеляза жената, която излезе от сенките на сводовете, но очите му се плъзнаха по нея и отминаха без интерес. Направи само три крачки и спря обърна се бавно да я погледне. Светлината бързо избледняваше и той видя само, че бе висока и много тънка. Главата и раменете й бяха скрити под карирано шотландско на метало. Можеше да е прислужница или някоя от дамите в двора, излязла да вземе малко въздух. Защо обаче една непозната трябваше толкова силно да му напомня за неговата порцеланова пастирка? И макар, че не можеше да види лицето й, бе сигурен, че и тя го гледа също толкова настойчиво. Внезапното привличане бе съвсем неочаквано. Раздразнен от себе си, Бригам се обърна и продължи. Ала нещо съвсем необяснимо го накара да спре и отново да се обърне. Тя бе все още там, сплела ръце, вдигнала високо глава. Какво по дяволите ти става? Кол спря и също се обърна. Като забеляза фигурата под свода, се засмя. Е, ако това е всичко, не вярвам сега да искаш да играеш с мен на зарове. Не аз, Бригам замълча, защото жената вдигна ръце и отметна плаща от главата си. Последните слънчеви лъчи паднаха върху косата й и тя заблестя като залеза. Серина, вторачи се невярващо в нея. Тя пристъпи към него и той видя усмихнатото й лице. Бригам се втурна през двора и преди да бе успяла да произнесе името му, я грабна в прегръдките си и я завъртя. Такава, значи, била работата, измърмори Кол, като видя как приятелят му привлече сестра му за дълга опустошителна целувка. Какво правиш тук? Как дойде? После Бригам отново е целуна и погълна отговора й. Дай път, човече. Кол измъкна Серина от прегръдките на Бригам. Целуна я силно и я остави да стъпи на краката си. Какво правиш в Единбург и къде е Меги? Тук е. Задъхана, Серина отново се озова, притисната към Бригам. И майка, и Гуен, и Малкам. Протегна ръка и сестрински дръпна Кол за брадата. Принцът ни покани в двора. Пристигнахме преди почти един час, но не знаехме къде да ви намерим. Меги е тук? Добре ли е? Къде е? С присъщото си нетърпение Кол се обърна и хукна сам да провери. Бригам, не казвай нищо. Той прокара пръсти през косите й, като се наслаждаваше на усещането, на аромата. Не казвай нищо, повтори и наведе глава. Държая така, притиснал устни към устните й, тяло към тялото й, докато сенките се сгъстиха. Седмиците на раздяла се стопиха. Ръцете му нетърпеливо се плъзнаха на гърба й, по бедрата й, нагоре към лицето й, докато устните му, пламнали от желание, я караха да стене и да се притиска към него. Красива си, всеки път си все по-красива, Серина. Един мъж може да умре от това, че му липсваш. Всеки ден мислех за теб и се молех. Когато чухме за битките, едва не полудях, докато чаках писмата ти, за да разбера, че си жив и здрав. Най-после се отдръпна да го погледне. Тъй като двамата екол бяха дошли от военния лагер, Бригам още не се бе преоблякал в дворцовите си дрехи. С известно облегчение Серина забеляза, че това бе същият мъж, който бе тръгнал от Гленроу преди почти три месеца. Страхувах се, че по някакъв начин ще се промениш като си тук. Тя облиза устни и огледа сградите. Никога не бе виждала нищо по-великолепно от този дворец с неговите кули и камбанарии, със светлините, блещукащи зад високите прозорци. Всичко тук е толкова хубаво. Дворецът, абатството. Където и да съм, нищо между нас не се променя, Серина. Тя отново го прегърна и отпусна глава на рамото му. Страхувах се, че ще се промени. Всеки ден се молех да си живи здрав. И всеки ден се молех да не потърсиш отеха в прегръдките на някоя друга жена той се засмя и целу на косите й. Няма да те питам за кое си се молила по-пламенно. Любов моя, няма никоя друга. Не може да има никоя друга. Тази вечер аз ще намеря в прегръдките ти не само отеха. Серина се усмихна и плъзна устни към бузата му. Да да можеше. Честно казано, освен да те намеря жив и здрав, следващото ми най-голямо желание беше да прекарам една нощ в любов с теб. Значи трябва да постарая и двете ти желания да се сбъднат. Тя отново го целуна и се позасмя. Ще спя в една стая с Гоен. Няма да е прилично, ми лорд, да дойдеш в моето легло, както и аз да тръгна по коридорите да търся твоята стая. Тази нощ ти ще спиш в моята стая като моя жена. Серина отвори изненадано уста и се измъкна от прегръдките му. Това е невъзможно. Много е възможно. И ще стане. Без да й даде възможност да отговори, я повлече през арката принцът бе в своите покои и се подготвяше за приема тази вечер. Въпреки, че молбата на Бригам да го приеме в този час го изненада, той се съгласи. Ваше височество, поклони се Бригам, като влезе в гостната на Чарос. Добър вечер, Бригам. Мадам, обърна се той към Серина, която се наведе в реверанс. Би убила Бригам, помисли си тя, задето я домъкна пред принца, без дори да я остави да се измие от прахта от пътят и да се среше. Вие трябва да сте госпожица Макгрегор. Чарлз я вдигна на крака и целуна на ръка. Разбирам защо лорд Ашбърн вече не забелязва дамите в двора. Ваше височество, много мило от ваша страна, че позволихте на мен и на моето семейство да дойдем. Аз съм много задължен на Макгрегорови. Те поддържаха баща ми, поддържат и мен. Такава вярност е безценна. Няма ли да седнете? Принцът ти предложи стол. Серина никога не бе виждала такава стая. Високият таван бе украсен с кадрици и гроздове от плодове и цветя, а от средата му висеше полилей. По стените имаше фрески, изобразяващи бойните победи на стюартови. В камината близо до стола и пръщеше огън. От клавесина в центъра на стаята се лееше музика. «Сир, искам да ви помоля за една услуга». Чарлз седна и посочи на бригам един стол. Сигурен съм, че ти дължа повече от една услуга. Няма отплата за верността, ваше височество очите на Чарлз се смекчиха, Серина разбра защо го наричаха красивия принц. Заради лицето и фигурата му, заради сърцето му. Не, ала може да има благодарност. За какво искаш да ме помолиш? Бих искал да се оженя за госпожица Макгрегор. Чарлз се усмихна широко и забарабани с пръсти по облегалката на футойла. Това вече го подозирах. Да ви кажа ли, госпожице Макгрегор, че в Париж лорд Ашбърн беше много щедър към дамите в двора? в Холируд се прояви като по-голям егоист. Ръцете на Серина останаха целомъдрено сплетени в скута й. Вярвам, че лорд Ашбър не мъдър воин, сър. Той поне до някъде познава необоздания и ужасен характер на клана Магрегорови. Силно развеселен, Чарлз се разсмя. Е, пожелавам ви всичко най-хубаво. Може би ще искате да се ожените тук, в двора. Да, сир, и то тази вечер. Отвърна бригам русите вежди на Чарлз се вдигнаха. Тази вечер ли бригам? Такова бързане е. Погледна отново към Серина. Светлината на огнището играеше изкусително в косите й. Разбираемо, реши той. Имате ли разрешението на Макгрегор? Да, Асир. Добре тогава. И двамата ли сте католици? Те кимнаха и принцът се замисли. В ще бъде подходящо. Би трябвало да има църковен обряд и така нататък, но мисля, че ако човек не може да се справи с такива неща, то едва ли може да се надява да спечели трона. Изправи се и Бригам, и Серина също станаха. Тази вечер ще ви оженя. Бледа и съвсем несигурна, че не сънува, Серина намери родителите си в тяхната стая. Серина, въздъхна Фиона, като видя, че дъщеря и още не бе сменила пътния си костюм. Трябва да се преоблечеш. Дворът на принца не е място за кални бутуши и изпоцапани поли. Мамо, аз ще се омъжвам. Подяволите, момиче. Иан целу на разрошените й коси. Ние знаем това. Тази вечер. Тази вечер. Фиона стана от стола си. Но как? Брига му отиде при принца. Вземе ето така. Серина разпери окалялата си пола, като знаеше, че майка й ще разбере чувствата й. Разбирам, промълви Фиона. И той тогава. Тя погледна от майка си към баща си, после обратно. Мамо, ти искаш ли да се омъжиш за него? Серина се поколеба, почувствала как старите съмнения се надигат в душата й. Инстинктивно вдигна ръка към гърдите си. На тежка верига по троклята и висеше изумрудът, който брига ми бедал. Да, успя само да каже. Обаче всичко стана толкова бързо. Той отново щеше да тръгне, помисли тя. Да замине, за да се бие. Да, повтори по-твърдо. Нищо не искам повече, отколкото да му принадлежа. Фиона обви ръка около раменете й. Значи ще имаме много работа. Иан, остави ни, моля те, и изпрати един слуга да повика Меги и Гуен. «Изхвърлиш ли ме, милейди? Фиона протегна ръка към него, а Серина хвана другата му ръка. Боя се, че никак няма да ти хареса женската работа, която ще трябва да се свърши през следващите няколко часа. Да, с удоволствие ще изляза. Той спря за момент и привлече дъщеря си към себе си. Ти винаги си ме карала да се гордея с теб. Тази вечер ще те дам на друг мъж и ти ще приемеш неговото име, ала ти винаги ще бъдеш Макгрегър. Целуна я. Кралския нашият род Серина. И справедлив. Серина нямаше време за мислене и определено нямаше време да се задълбава в грандиозността на стъпката, която щеше да предприеме преди нощта да бе изтекла слугите тичаха напред-назад с кани топла вода, която Фиона ароматизираше за банята на дъщеря си. Гуен и Меги бъбреха, докато преправяха роклята, която Серина щеше да носи на сватбата си. Романтично е, въздъхна Гуен и огледа критично своите шевове. Това е лудост. Меги хвърли един поглед към паравана, зад който се потеше Серина. Рина трябва да е направила някаква силна магия, за да накара Бригам да се разбърза толкова. Той може и да не е толкова задръстен, колкото ми се струваше. Само си представи. Гуен внимателно премести нежния млечно-бял атлас. Да отиде при принца, така и не успяхме да разопаковаме багажа след пътуването и ето вече преправяме балната рокля на мама за сватбата на Серина. Меги седна и опря ръка на корема си. Бебето, което носеше, нощем винаги ставаше по-палаво. Разопаковането трябваше да почака, помисли си както и тя, и кол трябваше да почакат, докато истински се срещнат. Потуши смеха си, като си спомни как ги прекъснаха точно в момента, когато се приоткриваха. Погледна към Серина, която излезе, увита в кърпи и скапеща коса. Роклята ще стане много красива. Увери я Меги и преглътна сълзите си, като си спомни за своята сватба. И ти също. До камината, нареди Фиона, въоръжена с четка. Знаеше, че треперенето няма нищо общо с студа и започна да успокоява дъщеря си, докато изсушаваше косата й. За жената сватбата е един от най-прекрасните моменти. След години, когато погледнеш назад, това, което сега ти се струва сън, ще бъде много ясно. Трябва ли толкова да се страхувам? Фиона се протегна през рамото на Серина и хвана ръката й. Винаги съм мислила, че колкото повече обича една жена, толкова повече се страхува. Серина се засмя слабо. Значи трябва да го обичам повече, отколкото си представям. Не бих могла да си пожелая по-добър мъж за теб, Рина. Когато битката свърши, вие ще живеете щастливо заедно. В Англия успя да произнесе Серина. Фиона започна да я разресва, както бе правила толкова пъти преди това. Мислеше си, че това малко удоволствие скоро ще свърши и ръцете й бяха нежни. Когато се омъжих за баща ти, аз напуснах своето семейство и своя дом. Бях израснала със звука на морето, с аромата му. Като момиче обичах да се катеря по скалите и да гледам как вълните се разбиват под мен. Горите на Гленру ми бяха непознати и ме плашеха. Не бях сигурна, че ще преживея да съм далеч от всичко, което познавах и обичах. И как успя, като обичах баща ти повече. Нагласиха косите и разпуснати, така че да строят по гърба и като светлината на свещите. Курсажът на роклята й бе прилепнал и обгръщаше гърдите й, оставяйки ги да се издигат меко над перлената огърлица. Ръкавите горе бяха бухнали, а към китките се стесняваха. Върху полата, където се разширяваше върху обръчите и фустите, блестяха перли. На кръста й имаше венец от бледорозови диви рози. С разтоптяно сърце, Серина пристъпи в абатството. Това бе място на легенди, на радости и отчаяния на чудеса тук тя щеше да се омъжи. Той я чакаше. В примигващата светлина на фенерите и свещите серина се приближи към него. Винаги бе мислила, че бе най-елегантен в черно, но никога не го бе виждала да изглежда по-красив. Сребърните копчета блестяха и придаваха пишност на строго скроеното му сако. За пръв път, откак го познаваше без перука, мекият бял цвят правеше лицето му по-романтично и царствено контрастираше с тъмносивите му очи. Не видя принца, нито църквата, препълнена с лордове и дами, които бяха дошли да гледат церемонията. Виждаше само Бригам. Когато ръката й докосна неговата, спря да трепери. Двамата заедно се обърнаха към свещеника и се врекоха един на друг. Часовникът удари полунощ. Принцът бе решил, че една сватба, колкото и набързо да е направена, заслужава да бъде отпразнувана. Минути след като се превърна в Лейди Ашбърн. Серина бе отведена в картинната галерия на двореца, където Чарлз бе дал първия си голям бал в нощта, в която бе превзел града. Дългата и широка стая вече бе изпълнена с музика. Целуваха я и я поздравяваха непознати. Дамите й завиждаха мъжете, я оглеждаха. Главата й се още въртеше от първия път, когато й дадоха чаша шампанско. Тя отпи и почувства как мехурчетата ощипаха езика й. Използвайки привилегиите си, Чарлз я покани на танц. Вие сте прекрасна младоженка, Лейди Ашбърн. Лейди Ашбърн, благодаря Ви, Ваше Височество. Как мога да Ви се отблагодаря, че направихте това възможно? Аз много ценя Вашия съпруг, ми Лейди, и като воин, и като приятел, нейният съпруг. Можете да разчитате на неговата вярност, сър, както и на моята, и като Ленгстън, и като Макгрегър. След края на танца я покани Бригам, като пренебрегна възмущението на другите, които искаха да танцуват с младоженката. Забавляваш ли се, любов моя? Да! Глупаво бе да се смущава, помисли Серина, ала усети как се изчервява, докато му се усмихваше. Той изглеждаше различен с перуката и с диамантите. Съвсем не като мъжа, който би я метнал през рамо и би я заплашил, че ще я хвърли в езерото. Изглеждаше блестящ като самия принц и почти толкова непознат. Красива зала. Виждаш ли портретите? Попита Брига ми нежно я поведе под ръка да ги разгледа. Те са 89, всичките на шотландски крале. Чувал съм, че са поръчани от Чарлз II, въпреки, че той никога не е влизал в Холируд след реставрацията. Тя знаеше своята история, но се опита да покаже някакъв интерес. Да, това е Робърт Дебрус, неудържим боец и обичан крал. Би трябвало да се сетя, че една жена, начетена като теб, ще познава историята и политиката на своята страна. Наведе се близо до ухото й. А какво знаеш за военната стратегия? За военната стратегия ли? А, значи все пак има нещо, на което мога да те науча. Преди да има време да отговори, Брига ми я измъкна грубо през вратата. Едва успя да изпищи приглушено, и той я грабна на ръце и се втурна по коридора. Какво правиш? Пак си полудял. Бягам. Музиката за тях заглъхна и бригам забави крачка. И полудях от момента, в който ти влезе в абатството. Остави ги да танцуват и да пият. Аз ще отнеса жена си в леглото. Изкачи едно стълбище, без дори да си прави труда да кимне на един слуга, който с разширени от очудване очи се отмести с поклон от пътя му. Все още са серина на ръце, ритна вратата на стаята си, после отново с я затвори зад гърба си и безцеремонно стовари Серина на леглото. Тя се опита да изглежда възмутена. Така ли се отнасяш с жена си, милорд? Още не съм и започнал. Бригам се обърна да заключи вратата. Може би ми се искаше да изтанцувам още един-два танца. Още танцуваме, бъди спокойна. От сега до изгрев слънце, че и после. Серина му се усмихна. Има танцуване и танцуване, сесанек. Да, имитира я той шеговито. Нямах предвид менует. Тя приглади измачканата си пола. Какво тогава имаше предвид? Вдигна вежди, като се чудеше дали Бригам чува колко бързо и силно бие сърцето й. Гуен мисли, че си романтичен. Съмнявам се дали ще продължи да мисли така, като й кажа как си ме хвърлил на леглото като турба с картофи. Романтика ли? Той запали свещите край леглото. Това ли искаш, Рина? Тя размърда почти голото си рамо. Това е за което Гуен си мечтае. Ала не и ти, бригам се засмя, съблече са си и го хвърли на един стол. Ако го бе видял, Паркинс щеше да потрепери. Една жена има право на романтика през първата си брачна нощ. За ней изненада коленичи до леглото и свали обувките й. Нямах възможност да ти кажа колко беше великолепна, когато стоеше до мен под светлината на фенерите в абатството. Или как, когато те видях там, всичките ми мечти се сбъднаха. Аз си помислих, че приличаш на принц. Промълви Серина и потрепери, когато той прокара пръсти по стъпалото й. Тази нощ аз съм само един мъж, влюбен в жена си. Докосна устни доглезена й. Уханието от банята й се завъртя изкосително в главата му. Омагиосан от нея. Бавно плъзна устни нагоре по прасеца и да усети пулса под коляното. Покорен от нея. Страхувах се. Тя протегна ръце и го привлече към себе си. От момента, в който влязох в църквата, се страхувах. Въздъхна, защото брига обсипа с целувки ръба на корсажа и разгорещи кожата. Още ли се боиш? С уверени пръсти разкопча роклята й и я остави безшумно да се спусне до кръста й. Не, престанах да се боя, когато ти ме грабна и хукна по коридора. Усмихна се и със също толкова уверени ръце свали жилетката от раменете му. В този момент разбрах, че отново си моят бригам, винаги съм твой, Рина. Той я е положи нежно на леглото и показа колко са правдиви думите му. 13-та глава останаха в двореца още три седмици. Нищо не би могло да е толкова хубаво, колкото холи рут на принц Чарлз. Храната бе разкошна, както и музиката, развлеченията хората. Това бе златно и бляскаво време, когато големите зали ехтяха от смях и танци, когато с еднакво увлечение се разиграваха безгрижни игри и любовни истории. От пялата страна пристигаха елегантни мъже с напудрени перуки и великолепно облечени жени, които флиртуваха с тях. Холируд бе весел и блестящ и през тези седмици Чарлз живееше в него като истински принц. Това бе време и място, което никога не можеше да бъде забравено. Серина наблюдаваше Бригъм в този свят, за който той бе роден, докато тя, поддържана повече от своята решителност, отколкото от самоувереност, се опитваше да се приспособи към живота на красотата и блясъка. Трябваше да научи нови правила, нов начин да преживява дните и нощите си. Тук, в първия двор, който украсяваше Шотландия, Серина откри какво значи да е Леди Ашбърн. Имаше слуги, които я обслужваха, независимо дали искаше или не. Поради положението на Бригам те получиха великолепна стая, окичена с гублени и обзаведена с елегантни мебели. За няколко седмици тя се запозна с повече хора, отколкото бе познавала през целия си живот. Много от тях идваха от любопитство, ала много заради своята лоялност. Животът в двора продължаваше да я притеснява и често да й досажда, но хората, от които се състоеше той, я караха да се чувства горда със своя происход и със съпруга си. Серина за пръв път доби истинска представа за богатството на Бригам, когато той подари изумрудите на ленгстанови. с помощта на своите връзки в Лондон, Бригам уреди да му ги изпратят от имението Ашбърн и ги даде по-малко от седмица, след като се бяха врекли един на друг. Колието бе внушително като името си и блестеше с камъни, зелени като езерата в неговото имение. Към него имаше гривна и обици, от които Меги зяпна. За да ги подчертае, Бригам бе на елшивачка. Серина се здоби с рокли от Куприна и Атлас Финлен и нежни дантели. Тя откри какво е да носи диаманти в косите си и кожата й да ухае на най-нежните френски парфюми. Би се отказала от всичко това, за да прекара една седмица насаме с бригам на някоя планинска поляна. Бе невъзможно да не се наслаждава на великолепието, да не са и поне малко приятни завистливите погледи на дамите, когато влизаше в някоя зала с бригам. Серина носеше роклите и скъпоценностите си, правеше си прически и се чувстваше красива. А ладните минаваха и тя не можеше да се отърси от усещането, че всичко това прилича на сън. Светлините, блясъкът, звънливият смях на дамите, плавните поклони на мъжете, собствените и непосредствени отношения с принца. Но нощите бяха реални. Серина се вкопчваше в тях, както се вкопчваше в бригам в усамотението на брачното им ложе. Знаеше, че това бе временно и че продължението му бе в ръцете на Бога. Бе само въпрос на време бригам да замине. Не говореха за това. Нямаше нужда да си казват нещо, което и двамата разбираха. Ако силата на желанието можеше да й го върне жив и здрав, тя щеше да е щастлива. През нощта можеше свободно да е негова съпруга. Със сърцето, ума и тялото си. През деня често се чувстваше като измамница, маскирана в модни дрехи като лейди, докато в сърцето си оставаше планинка, която купне да запретне пол и да се втурне през есенните гори, обграждащи парка, докато вятърът отскубва листата им и ги запраша в шеметен танц. Вместо това вървеше спокойно с другите жени, докато мъжете провеждаха съвещания или яздеха до лагера. Тъй като обичаше Бригам, с цялата си душа и сърце се опитваше да бъде съпругата, която му бе нужна. Отчаяно се стараеше да внимава по време на музикалните вечери. Макар да и се струваше абсурдно, Никога не се оплакваше, че трябва да се преоблича от сутрешна в обедна рокля, а после в вечерна. Само веднъж, когато бе сигурна, че никой няма да забележи, отиде с Малкълм до конюшните да се порадва на конете. Завиждаше на по-малкия си брат за свободата да язди диво, а стискаше зъби и се мъчеше да намери някакво удоволствие в спокойната, благопристойна езда. Прави това, прави онова. Измърмори Серина, докато крачеше сама изпалнята си. Не прави това, не прави онова. Изруга и ритна стола с върха на прекрасната си пантовка в тон с виолетовата утринна рокля. Човек може да се побърка, докато се опитва да запомни правилата и съвсем да превърти, докато се опитва да живее според тях. И сумтя и се отпусна на един стол. Мечтаеше за планинското езеро, за неговото спокойствие. Не искаше просто да гледа отдалеч хълмовете и чукарите, искаше да се изкачи на тях. Искаше своя брич и ботушите си, искаше. Въздъхна, опряла лакти на коленете си и скри лице в дланите си. Такива мисли не подхождаха на Лейди Ашбърн, но в момента не се чувстваше Лейди Ашбърн. Бе неблагодарна егоистка, каза си тя. Брига ми даваше веща, за които много други жени можеха само да примират. Предлагаше и живот, от който само глупачка би се отказала. И наистина бе глупачка, реши Серина, защото би направила точно това, ако то не означаваше да загуби и бригам. Да живее достойно и благоприлично бе малка цена за любовта. Обаче, овече поне десетина пъти едва не бе оплескала всичко, а бяха женени само от три седмици. Чу, че вратата се отваря, скочи като пружина и приглади полата си. Видя, че това бе бригам и въздъхна от облегчение. Не би понесла слугите да клюкарстват под стълбите, как лейди Ашбърн се муси, опряла лакти на коленете си. Бригам я погледна и вдигна вежди. Би могъл да се закълне, че с всеки ден ставаше все по-красива, макар да му се искаше от време на време да я вижда с разпуснати коси, за да може на воля да зарови ръце в тях. Мислех, че си отишла на разходка с сестра си и смеги. Тък му се гласях. Несъзнателно вдигна ръка да приглади косата си. Не бе сигурна дали от нервното крачене старателно подредената прическа не се бе развалила. Не те чаках толкова рано. Свършили съветът. Да, изглеждаш възхитително, Рина, като дива теменушка. С смях, който бе наполовина ридание, тя се хвърли в прегръдките му. Обрик, обичам те, толкова те обичам. Какво е това? Прошепна той и зарови лице в шията й. Плачеш ли? Не. Да, мъничко. Просто всеки път, като те видя, те обичам все повече и повече. Значи ще гледам по няколко пъти на ден да излизам и да се връщам не ми се смей. Да ти се смея и да рискувам да ме убиеш. Вдигна главата й, за да може да я е целуне както трябва. Не е мила моя, няма да ти се смея. Серина го видя в очите му и разбра, че го бе видяла още в момента, в който Бригам влезе в стаята. Смелостта, която си бе обещала, се разколеба, ала тя си наложи да е храбра. Време е, нали? Той поднесе ръката и към устните си. Ела, седни. Няма нужда. Отвърна Серина твърдо. Просто ми кажи. Тръгваме след няколко дни. Утре ти трябва да заминеш за Гленроу. Страните й побледняха, но гласът ти бе спокоен. Бих останала докато ти заминеш. Бих заминал с по-леко сърце, ако знам, че си в безопасност в Гленрол. Пътуването ще е по-дълго заради Меги. Тя знаеше, че е прав, знаеше, че това е необходимо и се опита да го преглътне. Към Лондон ли тръгвате, ако е рекал Господ? Серина кимна и отстъпи крачка назад ала без да пуска ръката му. Тази битка е колкото твоя, толкова и моя, два пъти повече сега, след като съм твоя жена. Бих дошла с теб, ако ми разрешиш. Не. Мислиш ли, че си представям жена ми да върви след войската? Погледът, много познатият поглед в очите и го предупреди да смени тактиката. Семейството ти има нужда от теб, Серина. А някой интересува ли се от какво имам нужда аз? Думите бяха на върха на езика й, но тя ги преглътна нямаше да му помогне, ако го следваше в битките. Погледна ръката си и я прокле, задето бе прекалено слаба да държи меч, да го защити, както Бригам би защитил нея. Прав си, знам. Ще те чакам. Аз ще те взема със себе си. Тук. Вдигна съединените им ръце към сърцето си. Искам да те помоля за нещо. Ако работите тръгнат на зле, Серина поклати глава, ала погледът му спря протестите й. В стаята ми има едно ковчеже и един сейф. В сейфа има злато и диаманти, достатъчни за да купят безопасността ти, твоята и на твоето семейство. В ковчежето има нещо по-ценно и аз ще те помоля да го пазиш. Какво е то? Той прокара пръст по брадичката й. Ще разбереш, когато го видиш. Няма да забравя, но няма да се наложи. Ти ще се върнеш. Тя се усмихна. Помни, че си ми обещал да ми покажеш имението Ашбърн. Помня. Серина вдигна ръце и започна да разкопчава курсажа си. Какво правиш? Все още усмихната, тя разтвори дрехата. Това, което няма да направя, е да отида на разходка с сестра си. Развърза отлазените панделки на кръста си. Неприлично ли е да прелъстия съпруга си по това време? Вероятно. Бригам се усмихна, докато Серина смъкваше сакото от раменете му. Ала това ще бъде наша тайна правиха любов върху красивата покривка на леглото под високия бълдахин, огрени от строящото през прозорците слънце. Благопристойната утрин на Рокля лежеше като виолетова купчина. Тя коленичи до него, тъпичка и си играеща върху кожата и светлина, и извади фибите от прическата си. Косата падна върху голите и рамене и гърди като огнево злато. Бриган протегна ръце, ови кичорите около китките си, сякаш да се окове, и бавно я привлече към себе си. Телата им се сляха. И двамата си спомниха планинското езеро и една друга слънчева утрин, изпълнена с любов и страст. Споменът за нея и мисълта за облачното несигурно бъдеще ги доведе нежно един при друг. Безкористно даваха, красиво получаваха. Звъздишка той проникна в нея. Устните им се срещнаха и притиснаха. Двамата си показаха една нова висота на удоволствието, която може да се достигне само чрез чистотата и страста на безусловната любов. Когато походът най-после започна, бе 1 ноември. Мнозина, между тях и Бригам, увещаваха принца да започне настъплението по-рано и да се възползва от предимствата, които им даваше за вземането на Единбург. Чарлз обаче продължаваше да се надява на активна подкрепа от Франция. Наистина, бяха пристигнали пари и снаряжение, но не и войски. Силите на Чарлз възлизаха на 8000, от тях 3000 конници. Той знаеше, че трябва да направи една решителна стъпка и в кратко време да постигне победа или разгром. Както и преди, реши, че най-добрата стратегия е смелата. Чарлз имаше много високо мнение за своите войски, както и англичаните. Преди няколко месеца биха се присмели на амбициите на младия принц и на сбирщината му от Пърцаливи планинци. След това той бе връхлетял върху Единбург. Бързите му победи и талантът, с който бе разбил англичаните, караха разтревоженото правителство да свиква все повече и повече войски от Фландрия и да ги изпраща към Фелдмаршал Уейт в Нюкасъл. И въпреки това, когато стюартите влязоха в Ланкастър под командването на лорд Джордж Мъри, не срещнаха почти никаква съпротива, ала празненствата, които биха се състояли, бяха помрачени от обезкуражаващия брой на пристигналите английски акубити. Една студена нощ Бригам седеше до горящия огън с който бе дошъл от Манчестър да се присъедини към делото. Мъжете се сгряваха с уиски и се бяха увили в металата си да ги пазят от пронизващия вятър. Трябваше да атакуваме силите на Уейт, отбеляза Лайтсмут и надигна чашата си. Сега те набързо привикаха Камбърленд, дебелия син на Курфюрста, и той напредва през централните графства. Колко сме ние, Брик? 4-5 хиляди. Най-много. Бригам прие подадената му чаша, но само се взря в огъня. Принца го натиска от две страни мъри и осъливан. Всяко решение се взема след мъчителни спорове. Ако те интересува истината, Джони, в Единбург ние пропуснахме момента. Може никога да не се върнем. Ала ти оставаш. Заклял съм се. Замълчаха заслушани в вятъра, стенещ над хълмовете. Знаеш ли, че някои от шотландците се разпръсват? Тихомълком се връщат в своите долини и хълмове. Знам. Този ден Иан и другите вождове се бяха събрали. Искаха да задържат хората си. Бригам се чудеше дали те или който и да било друг напълно разбираха, че бляскавите победи на малобройната им излева уражена войска бяха спечелени, защото на мъжете не просто бе заповядано да се бият, а защото те се биеха със сърцата си. Когато сърцето бе загубено, загубена щеше да бъде и каузата. Тръсна глава и насочи мислите си към по-практични неща. Утре стигаме до дърби. Ако бързо и добре ударим Лондон, все пак ще можем да видим краля на трона отпи от уискито. Някой засвири скръбна мелодия на гайда. Още не сме победени. От новините, които носиш, се вижда, че градът е в паника, а Курфюрстът се гласи да замине за Хановер. Дано там да си и остане. Измърмори у Лайцмолт. Боже мой, колко е студено! На север вятърът е режещ и сладък като нож. Ако имаме късмет, до нова година ще се върнеш при жена си и нейните планини. Бригам от пи, но в сърцето си знаеше, че само късметът няма да е достатъчен. В Дърби, само на 200 километра от Лондон, Чарлз свика военен съвет. Мъжете се събраха около кръглата маса. Навън на пресеколки валеше сняг и в стаята бе мрачно, и заради мъждивата светлина, и заради лицата на мъжете. Гореше буен огън, ала през пращенето му се чуваше свиренето на ледения вятър. Джентлмени, Чарлз протегна тънките си ръце. Искам съвет от вас, които сте били верни на моя баща. Това, от което имаме нужда, е храброст и единство. Тъмните му очи обходиха залата, като за кратко светваха към всеки от мъжете. Там бе Мари мъжът, когато Мъри приемаше като трън в окото си осъливан. Бригам наблюдаваше мълчаливо. Принцът продължи да говори. Знаем, че три правителствени армии заплашват да се насочат към нас, а духът на нашите хора пада. Нашият ход със сигурност е атака, бърза атака към столицата. Сега, докато още помним победите си. Ваше височество. Мари изчака да получи разрешение да говори. Съветът, който мога да дам, е предпазливост. Ние сме зле въоръжени и ни превъзхождат по брой. Ако се оттеглим в планините и използваме зимата, за да планираме нов поход през пролета, можем да съберем отново хората, които вече сме загубили – и да получим свежи подкрепления от Франция. Такъв план е план на отчаянието, възрази Чарос. Ако отстъпим, не виждам нищо, освен разрушения и поражения. Да се оттеглим, поправи го Мари и други гласове го подкрепиха. Нашият бунт е млад, но не бива да бъде импулсивен. Чарлз слушаше, как мъжете един след друг повтарят съображенията на Мари. За момент затвори очи. Благоразумие, търпение, предпазливост. Само Осъливан настояваше за атака, като в опитите си да разколебае принца, използваше ласкателства и невъздържани обещания. Изведнъж Чарлз скочи от стола и разпиля на трупаните пред него карти и документи. «А ти какво мислиш?» Обърна се той към Бригам. Бригам знаеше, че от военна гледна точка съветът на Мари е правилен. Ала си спомняше собствените си мисли, когато седеше до огъня Суайцмут. Ако сега се оттегляха, сърцето на бунта щеше да се загуби. Като никога, може би за пръв и последен път, бе съгласен с Осъливан. С всичкото ми уважение, ваше височество, ако аз трябваше да решавам, на разсъмване щях да тръгна към Лондон, за да уловя момента. Сърцето казва да се бием. Ваше височество, вмет на един от съветниците, сякаш произнасяше на глас мислите на Бригам. Но в една война човек трябва да слуша и главата си. Ако тръгнем към Лондон, както сме сега, загубите ни ще са неизмерими. Или триумфът ни голям, прекъсна го разгорещено Чарлз. Да не сме жени, които покриват главите си при първия сняг или мислят само как да си стоплят краката до камината. Оттегляне, отстъпление. Обърна се в бесено към Мари. Това е едно и също. Чудя се дали нямаш намерение да ме предадеш. Имам намерение единствено да видя как вие и вашата кауза ще победят отвърна тихо Мари. Вие сте принц Сир. Аз съм само войник и трябва да говоря като човек, който познава своите войски и знае как се води война. Спорът продължаваше, ала дълго преди да бе свършил, Бригам знаеше до какво ще се стигне. Принцът винаги бе нерешителен, когато между съветниците му възникнеха разногласия и бе принуден да вземе под внимание съветите на Мари за предпазливост на 6 декември бе прието решение за отстъпление. Пътят обратно към Шотландия бе дълъг, а хората обезкоражени. Точно от това се бе страхувал Бригам. Когато бе буйното, агресивно настъпление, което миналото лято бе дало на клановете такава сила, в бунта вече нямаше сърце. Хората можеше и още да говорят за ново настъпление следващата година, но тайно в сърцата си всички се надяваха, че няма отново да тръгнат на юг. Оттеглиха се отвъд границата на Шотландия и превзеха глас гол, макар че градът бе открито враждебен към тях. Войниците, ядосани и разочаровани, можеха през този коледен ден да се отдадат на грабене и плечкосване, ако хладнокръвният и милостив камеран от Локил не ги бе разобедил. Стърлинг се предаде точно когато от Франция пристигнаха войници, припаси и амуниции. Започваше да изглежда, че е било взето правилното решение Ала и да вярваше сега Чарлз, че лорд Джордж е бил прав, никога не говореше за това. Войската на принца отново не растваше, още кланове се присъединяваха към него и му предлагаха сърцата си, мечовете си и хората си. Но имаше други, като Макензи и Маклойт, Макей и Мънроу, които се наредиха под знамената на Корфюрста. Отново водиха битка, на юг от Стърлинг, и там шотландци се биеха не само срещу англичани а и срещу шотландци. Отново усетиха вкуса на победата, а с нея дойде и скръбта, защото Иан Макгрегор падна повален от меча на противника. Цяла нощ умира бавно. На един войн няма нужда да му се казва кога раните му са смъртоносни. Бригам го разбра, докато седеше до възрастния мъж, а нощният вятър плющеше в палатката. Спомни си за Серина и как тя се смееше, когато този огромен мечок я завъртя, както си беше понощница. Спомни си как бе яздил Сиан през зимния вятър и как двамата си бяха поделили бутилка портвайн до буйния огън. Сега приближаващата смърт сякаш бе изсмукала и силата. И внушителната фигура на Ян и бе останал само един стар слаб мъж. И въпреки това, ярко червената му коса блестеше на бледата светлина на фенера. Майка ти подзе Ян и посегна към ръката на кол. Ще се грижа за нея, това бяха двама мъже, които се обичаха прекалено много, за да се преструват, че ще има утре. Да, дробовете на Ян свиреха като вятър, свистящ през пшенична шума. Детето. Съжалявам само, че няма да видя детето. Той ще носи твоето име, заклесе Кол. Той ще знае кой е бил дядо му. Пепелявите устни на Ян трепнаха в слаба усмивка. Бригам. Тук съм сър. Тъй като зрението му угасваше, Иън се съсредоточи върху гласа си. Не опитомявай моята дива котка. Тя би умряла от това. Вие с кол ще се грижите за малките Гуен и Малкълм. Пазете ги. Давам ви думата си. Меча ми. Ian се бореше за още една глътка въздух. Меча ми на Малкълм. Кол, ти си имаш. Ще го получи. Кол се наведе на ръката на баща си. Татко, бяхме прави да се бием. Няма да е било на вятъра отвори за последен път очи. Кралски е нашият род момче. Смъка успя да се усмихне. Ние сме Макгрегорови въпреки тях. Отделени бяха хора, които да отнесат тялото в Гленро, но Кол отказа да отиде с тях. Той би ме накарал да остана с принца, каза на Бригам, докато стояха навън под мразовитата лапавица. Защо трябваше да умре тук, когато сме обърнали гръб на Лондон? Не е свършило Кол. Кол обърна глава. В очите му се четеше печал, ала гореше и гняв. Не е за Бога, не е свършило. Мъжете от клановете се обесърчаваха, защото ставаше все по-ясно, че нападението срещу Англия бързо се сменя с задържане на вече завоюваното. Зачести дезертьорството и бе решено силите да се съсредоточат в северна Шотландия. Но вождовете продължаваха да се карат, дори след като бунтовниците преминаха ледените води на форт и се отправиха на север към Грейт Глен. За седем седмици през тази зима Чарлз направи Инверне своя база. Бездействието отново взе своя данък и стопи броя на наскоро попълнената войска. През тези седмици имаше кратки, случайни, често ожесточени сражения. Якобитите отново победиха и завзеха Форт Огъстас, тази омразна английска крепост в сърцето на планините, а ламъжете копнееха за решителна победа и за завръщане от дома. Междувременно Камбърленд събираше сили. Изглеждаше, че зимата никога нямаше да свърши. Серина стоеше пред гроба на баща си. Валеше сняг. Той се бе върнал при тях преди почти един месец и цял Гленро оплака. Нейните сълзи се стичаха свободно, докато тя купнееше за грамовния му глас, за мечешката му прегръдка и за смеха в очите му. Искаше и се да се изплаче. Серина предпочиташе гнева пред сълзите, но гневът в нея бе пресъхнал. Имаше само скръп, дълбока, непресекваща скръп, която разтърсваше сърцето й, както детето, което носеше, разтърсваше отробата й. Безпомощността, помисли тя, правеше тялото слабо и сърцето чупливо. Колкото и да работеше, колкото и да се гневеше или да обичаше, нищо не можеше да върне баща й, или да отнеме глухата болка от очите на майка й. Мъжете се сражават, а жените скърбят затвори очи и подложи лице на щипещия сняг. Трябваше да има повече, нещо повече от чакане и скръп. Вече бе загубила един мъж, когато обичаше. Как щеше да продължи да живее, ако загубеше още един? Бунтът, помисли Серина, разгорещено, за пръв път от седмици насам. Проклетият бунт бе... бе правилен. Истри лицето си. Бе правилен и бе справедлив. Ако хората вярват силно, те би трябвало да са готови да се бият и да умрат. Баща й бе казал така и не се бе отрекал от думите си. Как можеше тя да не последва примера му? Толкова ми липсваш. Прошепна Серина. Боя се. Нали разбираш, сега го има и детето. Твоят внук. Погали леката издотина на корема си. Не можах да направя нищо, за да те спася. Както и не мога да направя нищо, за да предпазя бригам или кол. Иска ми се. О, татко, аз съм бремена, а част от мен все още иска да бях мъж, за да можех да вдигна меч заради вас. Потърси в джоба си, докато пръстите й напипаха носната кърпичка, която брига ми бе дал преди толкова много месеци. Притисна я до бузата си като талисман, който да го доближи до нея. Добре ли е той? Дори не знае, че чакаме дете. Би трябвало да отида при него. Усети как бебето се размърда. Ала не мога. Аз не мога да го защитя, и да се бия за него, но мога да защитавам и да се бия за детето. Рина, тя се обърна и видя, че Малкълм бе спрял наблизо. Снегът падаше на парцали между тях. А Ласарина виждаше, че устните му треперят, а очите му блестят от сълзи. Безмълвно разтвори ръце. Държа го прегърнат докато той плачеше, кой знае как, намирайки успокоение в това да успокоява някой друг. Малкълм се бе държал толкова храбро. Бе стоял с изправена глава, бе държал ръката на майка им, докато свещеникът произнасяше последните думи над гроба на баща им. Тогава бе мъж, сега бе малко момче. «Мразя англичаните, промълви той сподавено в шалай. Знам. Майка казва, че не е християнско да се мрази, но аз мисля, че понякога е време за омраза, както има и време за любов. А понякога е време, скъпи мой, да се отдадем на омразата. Той беше непобедим войн. Да. Тя успя да се усмихне и го отдръпна да се вгледа в обляното му в сълзи лице. Не мислиш ли, Малкълн, че един непобедим войн би предпочел да умре в битка за това, в което вярва? Те отстъпиха. Отсече горчиво Малкълн и Серина видя в очите му нещо от кол. Да. Писмото, което бе получила от Бригъм, обясняваше маневрата, неговото разочарование от нея и нарастващите разногласия сред войските – аз не разбирам стратегията на генералите, Малкълм, ала знам, че независимо дали принцът е победител или победен, никога нищо няма да е същото. Искам да отида в Инвернес и да се запиша във войската. Малкълм, имам меча на татко. Прекъсна я той, с потъмнели от страст очи. Мога да го използвам. Ще го използвам, за да отмъстя за него и за да подкрепя принца. Не съм дете. Тя го погледна. Малкото момче който бе плакало в прегръдките й, отново бе мъж. Стигаше до раменете й, но бе стиснал здраво зъби и ръката му се бе обвила около дръжката на камата. Можеше да отиде, осъзна Серина с внезапен страх. Да, не си дете, и аз съм сигурна, че можеш да вдигнеш татковия меч като мъж. Няма да те спра, ако сърцето ти казва да заминеш, ала ще те помоля да помислиш за майка, за Гоен и за Меги. Ти можеш да се грижиш за тях. Да, бих се опитала, но с всеки изминал ден детето в мен расте. Хвана ръката му. Тя бе стегната, студена и изненадващо силна. И се боя. Не мога да го кажа на майка и на останалите, ала се боя. Когато стана голяма като Меги, как ще мога да ги пазя, ако англичаните дойдат? Аз не искам от теб да не се биеш, Малкълм, нито ти казвам, че си дете. Но ще те помоля да бъдеш мъж и да се биеш тук. Разкъсван от противоречиви чувства, той се обърна да погледне отново гроба на баща им. Снегът се стелеше върху него като меко бяло одеяло. Татко би искал да остана тук. През нея се разля чувство на облегчение, а Ласерина само докосна рамото му. Да, не е позорно да останеш тук, когато това е правилно. Тежко е. Знам. Знам. Тя обвира ръка около раменете му. Повярвай ми, Малкълм. Знам го. Има някои неща, които можем да направим. Промълви Серина, мислейки на глас. Когато снегът спре, ако войските на принца са толкова близо, в Инвернес, англичаните няма да са много по-далеч. Ние не можем да се бием в Гленру, там сме много малко и почти само жени и деца. Мислиш, че англичаните ще дойдат тук? Попита той едновременно нетърпеливо и ужасено. Започвам да го вярвам. Нали чухме, че е имало битка в Мой Хол? и англичаните са били разбити, напомни и Малкълм. Но е много близо. Ако не можем да се отбраняваме, можем да се пазим. Ние с теб ще намерим някое място в планината и ще го подготвим. Храна, запаси, одеяла, оръжие. Помисли си за сейфа. Ще го планираме, Малкълм, както планират военните. Знам едно място, една пещера. Утре ще ме заведеш там. Бригам яздеше бързо. Макар, че бе почти април, Времето оставаше студено и често свирепият вятър отвяваше снега. Той командваше шепа изтощени и гладни мъже. Този разузнавателен отряд бе един от няколкото, изпратени от Инвернес да търсят толкова нужните храна и продоволствия. Една от най-големите им надежди завладеният от тях вражески кораб, приименуван на Принц Чарлз, бе отново превзет от врага и запасите му, от които така отчаяно се нуждаеха. Бяха в ръцете на противниците. Отрядът на Бригам носеше нещо повече от Овес и Еленско месо. Носеше новини. Херцог Камбърленд, вторият син на Корфюрста, бе в Абърдин с добре въоръжена и добре нахранена армия. Два пъти по-голяма от тяхната. Той бе получил мощно подкрепление от 5000 германски войници, които бяха останали в Дорнак и блокираха пътя на юг. Носеха се слухове, че Камбърленд започва настъпление към Инвернес. Копитата трополяха по все още покрития със сняг път. Мъжете през повечето време яздеха мълчаливо, изнервени от глад и умора. Мечтаяха за храна и сън. На запад бяха забелязани драгуни. Бриган подаде бърз сигнал да спре хората си и се огледа в далечината. Драгуните ги превъзхождаха почти два пъти и изглеждаха бодри. Той имаше избор. Можеха да избягат или да се бият. Обърна коня си, и погледна мрачно към своите хора. Можем да се насочим нагоре по хълмовете и да им избягаме, или да се срещнем с тях тук, на пътя, като скалите са зад гърба им. Ще се бием. Един от мъжете докосна меча си. Втори, трети добавиха своя глас. Драгуните вече се бяха впуснали в галоп. Бригам се усмихна. Това бе отговорът, който искаше. Тогава да им покажем на какво приличат хората на краля. Пришпори коня си и поведе атаката. Имаше нещо дивашко и смразяващо кръвта в една атака на планинци. Препускаха, сякаш се носеха към ада, крещяха на келтски и размахваха мечове. Стената се удари в стена и хълмовете отекнаха от яростта им. Мъжете около Бригам се биеха като дяволи и падаха покосени от стоманата. Снегът се обагри от кръвта им. Не бе в стила му да позволи на емоциите си да надделеят по време на битка. Тук, след седмици чувство на безпомощност и гняв, той им се отдаде, вряза се като полудял в редицата на стъпващи драгуни. Мечът му свистеше, разсичаше бясно плът, докато Бригам въртеше коня си наляво, надясно, отново наляво. Изтласкаха драгуните до скалите, като ги преследваха безмилостно. Седмиците чакане бяха като тумор, който сега се бе показал на повърхността и разяждаше лустрото на цивилизацията. Когато свършиха, Пети якобити бяха мъртви или умираха срещу 12 драгуни. Останалите войници от кралския отряд бягаха като зайци през скалите. След тях момчета. Извика един от планинците, ала Бригам завъртя коня си да спре следващата атака. За какво? Слезе от коня да изчисти меча си в снега. Направихме каквото направихме. Сега трябва да се погрижим за нашите. Накрачка от него един мъж простена. Бригам прибра меча си в ножницата и се приближи към него. Убитите англичани да бъдат погребани. Нашите убити и ранени да бъдат отнесени в Инвернес. Да оставим англичаните на лишоядите. Бригам бързо завъртя глава. Студените му очи се впиха в якия шотландец, който се бе обадил. Ние не сме животни. Ние погребваме мъртвите и приятели и врагове. Накрая затрупаха убитите англичани с камъни. Земята бе прекалено твърда за гробове когато се насочиха към Инвернес, мъжете все още бяха уморени, все още гладни. Яздеха бавно, натоварени със своите ранени. С всеки изминат километър Бригам мислеше колко близо бяха драгуните до Гленроу. 14-та глава. Барабаните и тъпаните ехтяха в априлския студ. Армията в Инвернес се подготвеше за бой. Камбърленд бе разположил своя лагер само на 20 километра. Не ми харесва терена. Мъри отново бе съветник на Чарлз ала покнатината, която отстъплението бе предизвикало между тях, така и не се бе напълно затворила. Драма Зимур е подходящ за тактиката на английската армия, но не и за нашата, ваше височество. Може би, понеже знаеше, че Чарлз още не му бе простил за отстъплението на север, Мари внимателно подбираше думите си. Това широко гол бърдо сякаш е създадено специално за маневрите на пехотата на Камберленд и мога да ви кажа, че е възможно най-неподходящият терен за планинците. Отново ли ще се отегляме? Вметнал Саливан. Той бе не по-малко верен от Мъри, не по-малко храбър воин, а ламолипсваше трезвият военен усет на англичанина. Ваше височество, не са ли доказали планинците, че са неодържими и страховити войници, както вие сте доказали, че сте опитен командир? Колко пъти побеждавахте англичаните? Тук те не просто ни превъзхождат по численост. Мари обърна гръб на О'Саливан. Теренът сам по себе си е най-ужасното им оръжие. Ако отново се изтеглим на север, през Нерноотър, ще останем тук да се срещнем с Камбърленд. Чарлз, чинно сплел ръце, наблюдаваше студено най-доверените си хора. Няма отново да бягаме. Цяла зима чакаме. А чакането, той знаеше, бе обезверило и изнервило хората. Сигурно това повлия повече на решението му, отколкото ласкателствата на О'Саливан или собственото му нетърпение. Няма да чакаме повече. Осъливан е избрал мястото и ще се бием. Погледът на Мари за миг срещна очите на Бригам. Двамата вече бяха обсъждали решението на принца. Ваше Височество, ако така решавате, мога ли да предложа една маневра, която ще засили нашето предимство? Само ако тя не включва отстъпление, милорд. Страните на Мари пламнаха, но той продължи. Днес е рожденият ден на херцога и хората му ще го отпразнуват ще се напият като свине. Една изненадваща нощна атака може да обърне съотношението на силите. Принцът се замисли. Това ми се струва интересно. Продължавайте. Две колони. Започна Мари и за иллюстрация използва два свешника. Ще се затворят като клещи, като дойдат от двете страни и отрежат армията на Камбърленд, докато хората му спят и изтрезняват от днешното бренди. Добър план, измърмори принцът, и погледът му отново се оживи. Херцогът би трябвало добре да празнува, защото празникът ще бъде кратък. Потеглиха. Мъжете, с не повече от по една бисквита в стомаха си, трябваше да изминат 20-те километра в тъмнината и непреставащия студ. Планът бе добър, а войниците, изпратени да го изпълнят, бяха уморени и гладни. Един, два, три пъти объркваха пътя и се обезкуражаваха, докато се превърнаха в заблудена тълпа почти на разсъмване брига ми кол, въседнали конете си, ги гледаха как се връщат в лагера. Боже мой! Промълви шотландецът. Стигнахме и до тук. Бригам, смазан от умора, се размърда на седлото. Войниците, изтощени от похода и стържещия глад, падаха на земята. Мнозина заспаха в парка пред замъка Каладън, други руптаеха, докато принцът яздеше между тях. Бригам обърна глава и се вгледа в бърдото. То бе широко и голо, покрито сега сутрин на слана и рехава мъгла. Това можеше да е парадният площад за пехотата на Камбърленд. На север от татък река Нерн, теренът бе пресечен и хълмист. Там Мари би избрал да се разположат. И там, помисли Бригам, биха имали шанс за победа. Но сега принцът слушаше осъливан и нямаше връщане назад. Това ще бъде краят, каза бригам тихо за добро или за зло на изток слънцето лениво се пробуждаше той пришпори коня си и препусна към лагера на крака извика да не мислите да спите докато се събудите с прерязани гърла не чувате ли че английските барабани бият за бой влачейки се мъжете започнаха да се събират в своите кланове оръжията бяха заредени колкото храна бе останала се раздаде между войската ала тя стигна само колкото да раздразни празните им стомаси. С копия и брадви, пушки и коси, те се събраха под знамената – Макгрегър и Макдоналд, Камеран и Чизъм, Макинтуш и Робъртсън. И още – бяха пет хиляди гладни, зле въоръжени, поддържани само от каузата, която все още ги сплотяваше. Чарлз изглеждаше като истински принц, докато яздеше покрай техните редици, облечен с шотландско каре, и барета с кокарда. Това бяха неговите хора и клетвата, която ме ме бе дал, бе не по-малка от тяхната към него. Гледаха как враговете напредват през бърдото. Бяха в три колони, които бавно и плавно се разгърнаха в редила. Също както Чарлз, херцогът, пременен с червен мундир и с черна кокарда на тривърхата си шапка, яздеше покрай тях и ги окоражаваше. Чуваше се грохотът на барабаните и гайдите и глухия двой на вятъра, който навяваше лепка в сняг в лицата на якобитите. Първите изстрели бяха дадени от оръжията на планинците. Отговорът бе опустошителен. Когато първият снаряд избухна близо до замъка Каладан, Меги се гърчеше в контракции. Те идваха на често и силно. Тялото й, изтощено от цяла нощ родилни мъки, бе изтерзано от болки, които съзнанието й вече не възприемаше. Отново и отново тя викаше името на Кол. Горкото момиче, горкото момиче. Госпожа Драманд донесе в спалнята прясна вода и чисти чершафи. Толкова е мъничка. Ето, мила, ето. Фиона изми потното лице на Меги. Госпожа Драманд, служете още едно дърво в огъня, моля. Когато детето се появи, трябва да е топло. Дървата почти свършват. Фиона само кимна. Ще използваме каквото имаме. Гуен седалищно раждане, майко. Гуен се изправи за момент да разкърши гърба си. Меги е толкова дребна. Серина, хванала ръката на Меги, сложи длан на корема си. Можеш ли да ги спасиш? Да ги спасиш и двамата. Ако даде Господ. Гуен изтри с ръка в потта от челото си. Лейди Макгрегър мога да кажа на Паркинс да донесе още дърва. Широкото лице на госпожа Драмънд се сви от тревога, когато Меги отново извика при поредната болка. Тя самата бе родила и загубила две деца. Един мъж трябва да го бива и за нещо друго, освен да прави бебета. Прекалено уморена, за да успори мнението й, Фиона кимна. «Моля ви, госпожо Драмант, кажете му, че ще сме благодарни. Кол!» Простена Меги и замята глава. Очите й се фокусираха върху Серина. «Рина!» «Да, мила моя, тук съм!» «Всички сме тук!» «Кол!» «Искам Кол!» «Знам!» «Знам, че го искаш!» Серина целуна отпуснатата й ръка. Той скоро ще се върне. Нейното дете започна да рита, и тя се замисли дали след няколко месеца няма. И тя да ражда, викайки името на Бригам, като през цялото време знае, че го няма да й отговори. Гуен казва, че трябва да си почиваш между болките, да събираш сили. Опитвам се. Трябва ли да е толкова дълго? Немощно обърна глава към Гуен. Кажи ми истината, моля те. Нещо не е ли наред с бебето? за част от секундата Гуен помисли да я излъже. Но макар да бе още млада, вече бе разбрала, че за една жена е най-добре да знае истината, колкото и да е страшна. Обърнато е наопак и Меги. Аз знам какво да правя, ала раждането няма да е лесно. Ще умра ли? Във въпроса на Меги нямаше отчаяние, само желание за истината. Колкото и да й бе трудно, Гоен вече бе взела своето решение. Ако се наложеше да избира, тя щеше да спаси Меги и да загуби детето. Преди да успее да отговори, започна следващата контракция и Меги, колкото и да бе изтощена, се напрегна. О, Боже, детето ми! Не позволявай детето ми да умре! Закълни се, закълни се! Никой няма да умре! Серина стисна силно ръката й, толкова силно, че другата болка бе заглушена и Меги притихна. Никой няма да умре! Повтори тя. Защото ти ще се бориш. Когато дойде болката, викай, ако имаш нужда. Ала няма да се предаваш. Макгрегорови не се предават. Кръглите гиолета на кралската артилерия пробиваха огромни дубки в редиците на якобитите, а техните уръдия не можеха да отговорят ефективно. Вятърът навяваше дим и сняг в лицата на мъжете, които падаха покосени от канонадата. Боже мили, защо не дават заповед за атака? Кол, спочерняло от сажди лице, Гледаше отчаяно тази касапница. Да не искат да ни накарат да стоим тук, докато умрем до последния човек, преди дори да сме вдигнали меч. Брига му обърна коня си и препусна през огън и дим към лявото крило. В името на Бога! извика той, като спря пред принца Дайте команда за атака! Избиват ни като кучета. Какво говориш? Нали чакаме Камбърленд да ни нападне? Не можете да видите какво е направила. Артилерията с вашите предни линии. Ако чакате Камбалренд, напразно го чакате. Той няма да ни атакува, след като оръдията му могат да ни убиват от разстояние. Ние нямаме тяхната далекобойност и, мили Боже, умираме. Чарлз понечи да го отпрати, защото наистина от своята позиция не виждаше убийствената точност на артилерията на Камбърленд. Но в този момент и Мъри допрепуска със същото искане. Дайте команда! Съгласи се Чарлз изпратиха куриер, ала преди да достигне до позициите, той бе повален от снаряд. Като видя това, Бригам сам препусна, като викаше. С мечовете напред, през радостните възгласи и проклятията на мъжете. Първо се раздвижи центърът на редицата. Бойците се втурнаха като подивяло стадо и връхлетяха върху драгуните, размахали мечове и секири. После щеше да се пише, че планинците са се хвърлили като жадни за кръв вълци, без страх в душите. Ала те бяха само хора и мнозина паднаха от огън или меч. Ако преди англичаните бяха отстъпвали пред штурма на планинците, сега вече имаха опит. С изкусна и безмилостна маневра драгуните се разгърнаха и отвърнаха на атакуващите ги шотландци с покосяващ огън. Нападението на планинците продължаваше, ала самият терен, както бе предвидил Мъри, помагаше на англичаните. Градушката от Куршуми разкъса редиците. Въпреки това, за момент изглеждаше, че обединените им усилия ще разрушат строя на Камберленд, защото англичаните бяха отблъснати зад следващата отбранителна линия. Ала тази втора линия устоя, бълвайки опустошителен огън срещу побеснелите шотландци. Те падаха един върху друг и тези, които още бяха на крака, трябваше да пълзят през телата на другарите си. Топовете продължаваха да гърмят, сега с гиолета, пълни с гвозди, ловни топчета и парчета желязо. Добре обучените драгуни не отстъпваха. Едната редица стреляше, докато другата презареждаше, така че дъждът от куршуми не преставаше. Ала бунтовниците продължаваха да настъпват. Пърче от снаряд удари щита на бригам и отраска ръката и рамото му, докато той си пробиваше път между убитите и ранените през редиците на херцога. Видя Джеймс Макгрегор, буйния потомък на Роб Рой, който водеше своите хора през живата стена на английската войска. Очите му смадяха от дима и замъгляваха зрението му. Кръвта във вените му се бе превърнала в лед. Докато разсичаше редиците на Камбърленд, съзря пред себе си Мъри. Шапката и перуката му бяха отнесени в битката. Едва тогава видя ясно объркването около тях. Наистина, дясното им крило бе пробило. Ала навсякъде друга деяко бяха разбити на пух и прах. Макдоналдови се бяха опитали да подмамят драгуните да ги атакуват с кратки, дръзки набези, ала войниците срещу тях не бяха отстъпили и стреляха ожесточено. Бригам отчаяно се огледа назад с намерението да си пробие път и да поведе колкото може войници след себе си. И тогава видя Кол, който разкрачен размахваше меч и Кама срещу трима англичани с червени мундири. Без колебание се хвърли на помощ. Това не бе романтичен дуел на разсъмване това бе потна, задъха на борба на живот и смърт. От раната, която Бригам вече бе получил, капеше кръв и ръката му лепнеше. Димът го задушаваше, въпреки че снегът продължаваше да вали. Около тях останаха само от къслични малки схватки. И ако битите все още се биеха диво, ала противникът ги изблъскваше назад по бърдото, вече покрито стелата на убитите и ранените. Стената от мъже, които доскоро се държаха на дясното крило, се бе разкъсала и конницата на драгуните връхлиташе върху отстъпващите бойци. Ала по-голямата загуба в момента не бе толкова важна за Кол и Бригам, които, опрели гърбове, водеха своята малка битка срещу по-многобройния противник, както и цялата армия на принца. Кол получи рана в бедрото, но почти не я усети. Зад него Бригам се въртеше и раздаваше удари преди отново да успее да порази врага. С тази малка лична победа двамата мъже се обърнаха и хукнаха по пота на лото в пушек бърдо. Боже мой, разбиха ни, задъхан и облян в кръв, коло гледа бързо касапницата. Това бе картина, която човек никога нямаше да забрави, едно надзъртане в ада, кипящ в дим и просмукан от кръв. Трябва да бяха 10 000. Измъкнаха се на чист въздух и видяха един драгун, който безмилостно се чеше тялото на вече мъртъв планинец. Кол изрева като лъв и се нахвърли като него. Достатъчно. Мили Боже, Бригам го издърпа настрани. Няма какво повече да направим тук, освен да умрем. Каузата е загубена, Кол, възстанието е потушено. Ала Кол бе като луд, вдигнал меч, готов да го забие в първия, който му се изпречи. Помисли, Гленроу е близо, прекалено близо. Трябва да се върнем и да изведем семейството. Меги, само при смърта на баща му на Кол толкова му се бе доплакало. Да, имаш право. Отново поеха, стиснали мечове. Тук-там още се чуваха залпове и викове. Почти бяха стигнали до хълмовете, когато Бригам случайно обърна глава и видя как един ранен драгун вдига мускета си и несигурно се прицелва в тях. Имаше време само да изблъска Кол. Брига му сети как куршумът се заби в тялото му. Почувства оглушителната, отвратителна болка. Падна на края на бърдото, в местността, която по-късно нарекоха кълдън. В дървена, почти заспиваща на крака, Серина се измъкна от къщата да поеме глътка студен свеж въздух. Имаше войни, които само жените познаваха, и тя се бе сражавала в такава война. Почти две нощи се бяха борили да извадят на бял свят детето на Меги. Имаше кръв, пот и болка, каквито никога не си бе представила. Момченцето се бе появило с краката напред, оставайки майка си да се люшка между живота и смърта. Сега слънцето почти залязваше и Гуен бе казала, че Меги ще оживее. Серина си спомняше само това първо слабо проплакване. Меги също го бе чула, преди да изпадне в безсъзнание от изтощение и загуба на кръв. Тук, навън светлината бе смекчена от наближаващата вечер на запад първите звезди започваха да блещукат. Обаждаше се самотен бухал. Серина имаше чувството, че викът му разкъсва сърцето й. О, бригам! Обви ръце около корема си. Толкова имам нужда от теб. Серина! Тя се обърна и присви очи да се фокусира върху фигурата, която се измъкна от сенките. Роб? Роб Макгрегор. И тогава го видя целия, с просмукал от кръв мундир, с пластена от кал и под коса и очите му, дивите му очи. Какво се е случило с теб, Боже мой? Протегна ръка към него, а той се свлече в краката й. Битката. Англичаните. Те ни убиха с Ирина. Убиха ни. Бригам. Тя се вкопчи в разкъсаната му риза. Бригам. Къде е той? Жив ли е? За Бога, кажи ми къде е Бригам. Не знам. Толкова много мъртви. Толкова много. Той заплака в полата й. Някога бе млад идеалист, обичаше модните сака и хубавите момичета. Баща ми, братята ми, всички са мъртви. Видях ги как падат. И старият Маклойд, и младият Дейвид Макинтош. Заклани. Вдигна изпълнените си с ужас очи. Бягахме, а те ни колеха като прасета. Видя ли бригам? Настоя Серина отчаяно и го разтърси, както хлипаше срещу нея. И кол. Видя ли ги? Да, Видях ги, но имаше дим, толкова много дим, а оръжията не спираха да стрелят. Дори когато всичко свърши, те не престанаха. Видях, видях ги как убиват жени и деца. Имаше един селянин и синът му, които оряха. Драгуните връхлетяха върху тях и сечеха, сечеха. Бях се скрил и видях ранените на полето. Обиха ги стояги. Не. Тя отново обвира ръце около нероденото си дете. И започна да се поклаща напред назад. Не, човек можеше да се предаде, да хвърли оръжие, и въпреки това да бъде застрелен като куче. Те се втурнаха след нас. Целият път е покрит с трупове, не можахме дори да погребем своите мъртви. Кога, кога беше битката? Вчера. С подавено ридание ропи с три очи. Едва вчера. Той беше жив и здрав. Трябваше да повярва, че бригаме жив и здрав. Как можеше да се движи? Как можеше да действа, ако го мислеше за мъртъв? Той не бе умрял, каза си Серина и бавно се изправи. Тя нямаше да го остави да умре. Погледна към къщата, където вече бяха запалени свещите за вечерта. Трябваше да защити своето семейство. Ще дойдат ли тук роб? Преследват ни като диви животни. Бе се поокопитил и се изплю на земята. Моят позор е, че не убих още десетина, вместо да избягам. Понякога трябва да избягаш, за да можеш отново да се биеш. Спомняше си го какъв беше и знаеше, че никога вече няма да е такъв. Обзея жалост и обвира се около него. «Майка ти! Още не съм отишъл при нея. Не знам как да й кажа. Кажи че нейните мъже са загинали храбро в служба на истинския крал. После отведи нея и другите жени в планината. Погледна към пътеката, където сенките падаха върху тънкия скреж». Този път, когато англичаните дойдат да палят, няма да има жени за изнасилване. В къщата потърси Гуен. Страхът за Бригам се бе свил в някакво гълче на съзнанието й. За да не се побърка, заради семейството си нямаше да му даде воля. Ала отново и отново като припев, мислите й се връщаха към него. Бригам бе жив. Щеше да се върне. Гуен! Хвана сестра си за ръката и я издърпа от леглото на Меги. Как е тя? Слаба! Самата Гуен едва се държеше на ръба на пълното изтощение. Бих искала да знаех повече. Има още толкова неща, които трябва да уча. Никой не би могъл да направи повече от теб. Ти спаси и нея, и детето. Гуен, с замъглени от умора очи, погледна към леглото, на което спеше Меги. Страхувах се. Ние всички се страхувахме. Дори тя. Момичето се усмихна и стисна ръката на сестра си. Изглеждаше толкова безстрашна, толкова уверена. Е, най-лошото мина. Колкото и да е чудно, детето е здраво. Въздъхна и за пръв път си позволи да помисли колко и се спи. Няколко седмици почивка и грижи и Меги ще възстанови силите си. Колко скоро може да бъде преместена? Преместена? Гоен замръзна, както управеше панделката на косата си. Защо, Серина? Меги измърмори нещо на сън. Серина направи на Гоен знак да излезе в коридора. Току-що видях Роб Макгрегор. Роб, но имало е битка, Гуен. Било е лошо, много лошо. Кол? Успя да попита Гуен след малко. Бригам. Роб не знаеше, но той ми каза, че нашите войски са разбити и че англичаните преследват оцелелите. Ние можем да ги скрием, Роб и който друг дойде. Сигурно, ако англичаните дойдат и ако видят, че сме само жени, ще си отидат. Забравила ли си какво се случи преди, когато бяхме само жени и англичаните дойдоха? Това беше само един англичанин, прошепна отчаяно Гуен. Чуй ме. Селина сложи ръце на раменете на сестра си и се опита да говори спокойно. Роб ми каза. Каза, че са като полудели. Каза, че драгуните убиват ранените, че повалят жените и децата. Ако дойдат тук преди лудостта да е преминала, ще ни избият всички, дори Меги и детето. Ние ще я убием, ако я преместим. По-добре това, отколкото да я оставим в ръцете на тези касапи англичаните. Събери каквото ще е нужно за нея и за детето. Не можем да рискуваме да чакаме по-късно от първи зори. Рина, ами ти и твоето дете. В очите й се появи светлина, която нямаше нищо общо с страха. Ако баща й можеше да я види, щеше да се усмихне. Ние ще оживеем и ще запомним. Тръгна по стълбите. Собствените й думи ехтяха в ушите й. В кухнята майка й приготвяше поднос с бульон и хляб. Серина, мислех, че си почиваш. Върви сега да си лягаш. Ще накарам Гуен да изяде това и да си отиде и тя в леглото. Мамо, трябва да поговорим. Меги, попита веднага Фиона. Бебето, не е Гуен, казва, че те са добре. Обърна се и срещна погледа на госпожа Драманд, после на Паркинс. Всички трябва да поговорим. Къде е Малкълм? В конюшнята ми, лейди. Отговори Паркинс. Занимава се с конете. Серина кимна и отведе майка си до един стол край масата. Има ли чай, госпожо Драмант? Достатъчно за всички нас. Да. Тя наля чашите и мълчаливо седна. Има новини. Започна Серина и им разказа. С първите слънчеви лъчи взеха каквото можеха да носят. Паркинс постави Меги колкото можеше внимателно върху носилката, която бе направил. Тя стискаше зъби да не стене и въпреки, че се опитваше, бе още прекалено слаба да държи бебето. Пътуването към планините бе бавно и почти безмълвно. Малка му показваше пътя. На билото, където първите ранни цветя бяха пробили хилавата почва, Фиона спря. Гората, в която бе дошла като младоженка, се простираше под нея и проблясваше през тънката утринна мъгла. На върха на възвишението се издигаше къщата, където бе живяла сиян, където бе родила децата си. Бризът развяваше на металото й, ала страните й бяха бледи, а очите й безжизнени. Ние ще се върнем, майко. Серина обви ръка около кръста й и облегна глава на рамото й. Няма да ни отнемат дума. Толкова голяма част от живота ми е тук, Серина, и сърцето ми. Когато докараха баща ти, мислех, че и моят живот е свършил пое дълбоко въздух, вдигна глава и изпа на крехките си рамене. Да, Макгрегорови ще се върнат в Гленро. Постояха още малко, загледани в къщата с синия покрив, мержелеща в набиращата сили светлина. Два часа по-късно стигнаха до пещерата. Малкълм и Серина вече бяха натрупали дърва за огъня. Имаха одеяла и храна от кухнята, лекарства в прясно мляко, издоено тази сутрин. Зад скалите бяха скрити сейфът, и ковчежето с пастирката на Бригам и миниатюрата на баба му. Серина бе заредила на входа на пещерата двуцевката на дядо си и бе проверила пистолетите и амунициите. Гуен се грижеше за Меги, докато Фиона успокояваше бебето, което вече наричаха малкия Ян. «Можете ли да държите пистолет, Паркинс?» – попита Серина. «Да, Лейди Ашбърн, ако се наложи». Въпреки умората си, тя се усмихна. Бей отговорил със същия тон, както ако го бе попитала, дали знае как се чисти петно от вино от Дантела. «Ще вземете ли този?» «Разбира се, е милейди. Вие сте повече, отколкото изглеждате Паркинс». Серина си спомни колко умело бе направил носилката и колко внимателно я бе теглил по неравната земя. «Започвам да разбирам, защо лорд Ашбърн толкова държи на вас. Отдавна ли сте с него?» «Аз служа на ленгстанови от много години, милейди». Тя кимна и се загледа към отвора на пещерата. Паркинс омекна. Той ще се върне при нас, милейди. Сълзите заплашваха да избликнат, но само една успя да се изтърколи, преди да ги преглътне. Първия път ще го даря с син Паркинс. Как се казваше баща му? Дениел Милейди. Дениел. Серина успя отново да се усмихне. Ще го наречем Дениел и ще е толкова смел, че да може да влезе в леговището на лъва. Обърна се към Паркинс и му се усмихна, той ще бъде следващият граф Ашбърн и един ден ще влезе в Гленро. Ще си починете ли сега, леди Ашбърн? Пътуването ви е изморило повече, отколкото усещате. Да, след малко. Тя се огледа, за да се убеди, че другите са заети. Когато Бригам и брат ми се върнат, те няма да знаят къде да ни намерят. Ще трябва някой от нас на всеки няколко часа да слиза долу да ги чака. Ние с вас и Малкълм ще се редуваме. Не, милейди. Серина отвори уста, после я затвори, после отново я отвори. Не, не, милейди. Аз не мога в пълно съзнание да ви разреша отново да пътувате. Моят господар не би и чул за това. Вашият господар няма думата. И той, и Кол ще трябва да бъдат доведени тук. И ще бъдат. Ние с младия Малколм ще го уредим. Вие и другите жени ще останете тук. Лицето й, бледо и посърнало от умора, Придоби порито изражение. Няма да седя в тази проклета пещера и да чакам, когато мога да бъда от полза на моя съпруг. Паркинс просто наметна едно одеяло върху нея. Страхувам се, че трябва да ви възразя, Милейди. Моят господар би настоявал за това. Серина само му се намръщи. Чудя се защо лорд Ашбърн не ви е уволнил още преди години. Да, Милейди, съгласи се сговорчиво Паркинс. И той самият много пъти го е казвал ще ви донеса чаша мляко. Тя спеше. В едната си ръка държеше пистолет в другата меч, а лъсънищата й бяха спокойни и изпълнени с бригам. Виждаше го ясно, толкова ясно, че почти можеше да го докосне, както и се усмихваше. Ръката му бе в нейната и серина, само дето не усещаше топлината на кожата му, докато двамата танцуваха под шарената сянка край реката. Той бе облечен в ярко-черно и сребристо, а тя с млечно бял атлас – обсипан с перли. Бяха сами, божествено сами, само с ромоленето на водата и песента на птиците. Лицата им бяха близо, после още по-близо, накрая достатъчно близо, за да се целунат, докато продължаваха да пристъпват в ритъма на танца. Бе толкова красив, нейният висок английски възлюблен с буйно непокорно сърце. Целувката му бе толкова сладка, толкова нежна, като за среща или за раздяла. И тогава видя кръвта, просмукваща се през съкото му. Протегна ръка към него и се намокри. Кръвта бе реална, толкова реална, че Серина усещаше топлината и върху кожата си. Но когато се опита да го прегърне, той избледня и тя остана сама на брега на реката, сама с любовния вик на свирача. Събуди се с името на бригам на уста и с разтоптяно сърце. Задъхана, вдигна треперещата си ръка и не видя никаква кръв бавно, мъчайки се да раздели съня от реалността, притисна длан към сърцето си. Не свирач бе чула, а орел. И това не бе песента на реката, а ревът на вятъра. Бригам бе жив, каза си Серина и сложи ръка на издутия си корем, сякаш за да успокои детето си, че баща му е жив. Почти веднага и се причута ничкият плач на вече роденото бебе. Уморено се надигна и се запъти към дъното на пещерата. С помощта на Фиона Меги държеше малкия ян до градта си и той сучеше лакомо. Серина, гласът на Меги бе слаб, а лицето й все още мъртвешки бледо, ала тя се усмихваше. Той всеки час става все по-силен. Вдигна ръка да погали главичката му. Скоро и ти ще си имаш. Много е красив. Серина с въздишка седна до нея. Бог е бил достатъчно добър да го направи да прилича на теб, а не на баща си. Меги се засмя и се отпусна удобно на рамото на Фиона. Не съм знаела, че мога да обичам някого колкото Кол, но вече знам. Пътуването беше трудно за теб. Как се чувстваш? Слаба. Мразя да се чувствам толкова слаба и безпомощна. Серина я погали по бузата. Един мъж не се влюбва в бик, нали знаеш? Този път смехът на Меги бе малко по-силен. Ако някоя момиче опита този номер с моя малък Ян, ще издера очите. Разбира се, ала ще научиш дъщеря си на него. О, да! Меги затвори очи. Толкова съм уморена. Поспи, прошепна Фиона. Когато детето се наеде, ние ще имаме грижата за него. Скоро ли ще дойде кол? Фиона срещна погледа на Серина над клюмащата глава на Меги. Да, гласът ти бе успокояващ. Много скоро. Толкова ще е горд, че си го дарила със син. Серина взе задремващото бебе, а майка и намести Меги между одеялата. Толкова е мъничък. Залюля го и го сложи да спи. Винаги ми се е струвало чудо. Чудо е. Фиона погледна към другия край на пещерата, където изтощената Гуен се бе свила и спеше. Винаги има смърт, Серина. Винаги има загуба и скръп. Не бихме могли да ги преживеем без обещанието за нов живот. Серина и зададе въпроса, който не бе намерила смелост да зададе по-рано. Мислиш ли, че са мъртви? Моля се да са живи. Фиона хвана ръката й. И ще се моля всяка секунда, докато разберем. Ти трябва да ядеш. Каза тя бодро. Заради себе си и заради детето. Да, но... Замълча и огледа пещерата. Къде е Малкълм? Спаркинс. Тръгнаха малко след като ти заспа. Слязоха долу за още продукти. Серина се намръщи и пое купата, която й подаде госпожа Драмант. Не се тревожи за тях, момиче, моят Паркинс знае какво прави. Да, той е добър мъж, госпожо Драмант, стабилен. Страните на вдовицата поруменяха. Ние ще се оженим. Радвам се за вас. Спря и пръстите и се свика около купата. Чувате ли? Прошепна и остави храната. Нищо не чувам. Но сърцето на Фиона се бе качило в гърлото. Някой идва. Стойте в дъното на пещерата. Внимавайте ян да не вдига шум. Серина. Майка й протегна ръка към нея, ала Серина вече се приближаваше безшумно към отвора. Кръвта й се смрази във вените, смрази и страха й, и я направи по-силна. Щеше да убива, ако Бог не й покажеше друг начин, и щеше да убива добре. С уверена ръка взе пистолета, после меча. Ако бяха дошли англичаните, те щяха да намерят само жени, но нямаше да намерят безпомощни жени. Зад нея госпожа Драманд стисна един кухненски нож. Стъпките се приближиха и не можеше да има съмнение, че пещерата ще бъде забелязана. С двете оръжия в ръце Серина излезе навън, готова за бой. Светлината падаше върху нея, така че докато вдигаше пистолета, трябваше да присвие очи. Все още дива котка, както виждам. Бригам, подкрепен от Кол и Паркинс, успя да се усмихне, докато почти го носеха. Слънцето осветяваше просмуканите му с кръв сако и брич. О, мили Боже! Тя остави оръжията и изтича към него. Лицето й затанцува пред очите му. Той се опита да каже още нещо, ала успя само да прошепне името и преди пред него да се спусне тъмнина и да успокои болката. 15 глава. Много ли е зле? Серина бе коленичила на пода на пещерата до Бригам, докато Гоен преглеждаше раните му. Страхът се бе върнал и устата й бе пресъхнала. Гуен мълчаливо опипа ребрата му, там където бе заседнал куршумът. Няколко храчки по-нататък Фиона превързваше крака на Кол, който спочу да гледаше сина си. Този куршум бе предназначен за мен. Кол стисна ръката на Меги. Паренето в крака му бе тъпа, почти съне на болка под изтощението. Бе жив. До любимата си жена и първородния си син, а приятелят му лежеше ранен от куршума, който бе изпратен за него. Той застана пред мен и го пое. Опитвахме се с бой да си пробием път към планините. Загубихме, всичко е загубено. Бяхме разделени от нашата част. Помислих. Отначало помислих, че е убит. Ти го донесе. Серина вдигна глава. В ръката си стискаше просмукала с кръв кърпа. Да! Кол зарови лице в косите на жена си. Искаше да вдъхва нейната сладост, а не зловонието на битката и смърта. Никога не би могъл да опише събитията от последния ден и нощта. Ала винаги щеше да помни отчаянието, което изпитваше докато носеше бригам нагоре в планината. Щеше да помни как се криеше като диво куче, как превързваше раните, доколкото можеше, докато англичаните претърсваха скалите и хръсталаците. Бе се скрил на завет между скалите, защото бе прекалено слаб за да прекоси бърдото и да стигне до отсрещния хамбар. И там, легнал в шубрака, с бригам в безсъзнание до него, видя как войниците идват и откриват огън срещу постройката. И чу воплите на ранените, които се бяха скрили там. Останалото разстояние до Гленру бе изминал почти само през нощта. Подкрепеше Бригам, когато той беше в съзнание, носеше го, когато не беше. Страхувахме се за вас. Отрони след малко. «Страхувахме се, че англичаните ще дойдат, преди да сме успели да ви предупредим. Трябва веднага да извадим куршума». Гоен притисна една кърпа към раната. Всички очи се обърнаха към нея. «Трябва да намерим лекар». «Няма лекар». Серина усети как в нея се надига истерия и смъка я овладя. «Да не би да и беше върнат, само за да го гледа как умира. Ако тръгнем да търсим лекар, ще докараме англичаните». «Знам риска», съгласи се Гоен ще го убият, каза Сарина безизразно. Към него, като към английски благородник, ще бъдат двойно по-жестоки. Ще му излекуват раната, само за да го запазят жив за екзекуцията. Ти трябва да го извадиш. Никога не съм правила нищо такова. Гуен сложи ръка на рамото й. Нямам опит и познания. Може да го убия, както се опитвам да го спася. Обзея паника. Под ръцете и бригам се размърда и простена. По-добре да умре тук с нас, погледна мрачно към Бригам. Ако тя не опиташ, ще го направя аз. Милейди. Паркинс пристъпи напред. Гласът му бе както винаги безизразен. Аз ще извадя куршума с помощта на госпожица Макгрегър. Вие? Можете ли? Серина се засмя треперливо. Не говорим за колосване на дантели, човече. Веднъж съм го правил, милейди. Това е един път повече от вас. И лорд Ашбърн е мой господар, заяви той опорито. Аз ще се погрижа за него. Ще трябва да го държите. Обърна поглед към Кол. Аз ще го държа. Серина се наведе над тялото на Бригам, сякаш да го скрие. И Господ да ви е на помощ, ако ножът ви се изплъзне. Накладоха огън и държаха в него ножа, докато острието почервеня. Когато Бригам дойде в съзнание, Гуен поднесе към устните му извлек от мак. По лицето му се стичаше пот, колкото и старателно Серина да го бършеше със студена кърпа. Стой при Меги и майка, Рина. Обади се Кол тихо. Дай аз да го държа. Не, това е моя работа. Тя се надвеси над Бригам и го хвана за раменете. После вдигна лице към Паркинс. Знам, че ще го боли, но за Бога, побързайте. Камериерът бе свалил сакото си и бе навил ръкавите на ризата над тънките си ръце. Серина за момент затвори очи. Оставеше любовта си, живота си в ръцете на човек, който не изглеждаше способен на нещо повече, отколкото да лъска бутуши. Отново ги отвори и се вгледа в лицето на Паркинс. Стабилен. Тя самата го бе нарекла така. Верен. Повече от верен, осъзна Серина. Той обичаше Бригъм, както един мъж може да обича друг мъж. Помоли се на ум и му кимна да започва. И гледаше как ножът се впива в плата на съпруга й. Бригам, макар и замаян от наркотика, се напрегна. Серина с всички сили го натискаше да не мърда и му шепнеше глупави, безсмислени обещания. Гледаше как острието прониква по-дълбоко и се опитваше да не обръща внимание на гаденето. Когато болката проникна през безсъзнанието и опията, Бригам започна да се бори. Кол се опита да заеме мястото на Серина, ала тя му изръмжа и напрегна всички сили. В пещерата не се чуваше никакъв звук, освен накъсаното дишане на бригам и прашенето на огъня. Но въздухът бе натежал от безмълвни молитви, произнасени с единодушие, който ги правеше силни като заклинание. Серина гледаше как кръвта на съпруга и обагря пода на пещерата и лицето му става пепеляво. В молитвите си искаше да отнеме част от болката му и да я сподели. Намерих го. Под се стичаше по челото на Паркинс. В сърцето си той се молеше господарят му да загуби съзнание и да избяга от болката. Ала тънката му ръка не трепваше. Бавно, ужасен да не сбърка, започна да вади куршума. Дръжте го да не мърда, ми лейди. Изкарайте проклетото нещо. Бригъм простена и започна да се бори в ръцете й. Тя хвърли един яростен поглед към Паркинс. Той страда. Гледаше задъха на как камериерът измъква малкото метално топче от плата на Бригам преди Паркинс да бе успял да изпусне дъха, който бе задържал, Гоен зае мястото му. Трябва да спрем кръвта. Не може да загуби още много и да оживее. Сръчно започна да превързва раната му. Мамо, ще се заемеш ли с ръката и рамото му? Не са толкова зле, но изглеждат отвратително. Госпожо Драмант, лекарствата ми. Тялото на Бригам отново омекна и Серина се облегна назад ръцете и гърбът й трепереха от напрежение. Внимателно, загрижена сега за детето, си наложи да се отпусне. Как мога да помогна? Гуен вдигна само за Микочи. Серина бе не по-малко бледа от бригам. Като вземеш малко въздух, моля те, остави това на мен. Серина кимна и бавно тръгна към отвора на пещерата. Отново бе почти залез. Колко бързо бе минало времето. И колко странно. Преди една година Бригам бе дошъл, носейки ранения кол. Сега самият бригам лежеше между живота и смърта. Тази година приличаше на сън, изпълнен с любов и страст, смях и сълзи. Хълмовете се обагряха в пурпурно от залязващото слънце. Земята, помисля тя. Дори и това ли щяха да загубят? Бяха се борили, бяха умирали. Кол и бе казал, че последните думи на баща им са били. Не е било за нищо. Ала мъжът, когато обичаше, лежеше ранен, а земята, за която се бяха били, вече не беше нейна. Лейди Ашбърн, Серина премигна и се върна в действителността. Тя бе Лейди Ашбърн, беше Макгрегър. Детето започна да рита и Серина опря ръка на корема си. Нов живот, нова надежда. Не, помисли, нямаше да каже, че е било за нищо. Да, помислих, че бихте искала нещо топло за пиене. Тя се обърна и едва не се усмихна на официалния тон на Паркинс. Отново бе облякал сакото си и потният напрегнат мъж, който извади куршума, можеше и никога да не бе съществувал. Благодаря, Паркинс. Взе чашата, отпи и течността, успокой пресъхналото и гърло. Бих искала да се извиня заради нещата, които ви казах. Моля ви, не мислете за това, ми милейди. Вие бяхте разстроена. Серина вдигна ръце към лицето си, разкъсвана между сълзи и смях. Да, разстроена. Вие имате здрава ръка, Паркинс. Здраво сърце. Винаги съм се стремял, милейди. Тя въздъхна дълбоко и изтри лице с опакото на ръката си. А имате ли носна кърпичка? Разбира се, лейди Ашбърн. С лек поклон той подаде една кърпичка от Фимплат. Паркинс, вие днес помогнахте на лорд Ашбърн, помогнахте и на мен. Може да дойде време, когато ще ви трябва услуга от мен. Трябва само да поискате. Моята помощ бе дадена без условия, милейди. Да. Серина хвана ръката му и той леко се изчерви. Знам. Но въпреки това ще получите от ми, когато имате нужда от нея. Върна му мократа кърпичка. Ще отида да поседя до съпруга си. Вятърът се засили и виеше като див звяр проникваше през закаченото на входа одеяло и караше пламъците в огъня да танцуват. В писъците му тя чуваше това, което нейните предшественици биха нарекли духовете на планината. Те се смееха, стенеха и шептяха. Серина не се страхуваше от тях. Цяла нощ гледа Бригам. Не можеше да заспи, въпреки че Гоеня молеше. Той изгаряше в огън, понякога толкова силен, да се страхуваше, че жив ще го изяде. Понякога бълнуваше, и тя разбираше, че отново преживява битката. От думите му видя по-ясно от всякога каква касапница е била. Веднъж заговори на баба си и отчаяно й разказа за мечтите, безмилостно разбити от английските урадия. Викаше Серина и за малко се успокояваше от нейния шепот и от студената й ръка на челото си. Събуждаше се в треска, сигурен, че англичаните са я намерили. Аз ще поседя с него, Серина. Майка и коленичи до нея, и успокоително обгърна раменете и «Ти трябва да си починеш заради себе си и заради детето». «Не мога да го оставя, мамо!» Серина изтиска една мокра кърпа и избърса с нея бледото лице на Бригам. Тук съм по-спокойна, отколкото ако се опитвам да заспя. По някакъв начин ми помага дори само като да го гледам. Понякога той отваря очи и ме вижда. Знае, че съм тук. Тогава поспи тук, поне за малко. Сложи глава в скута ми, както когато беше момиче. Серина се сви на пода и хвана ръката на Бригам. Нали е красив, мамо? Фиона се усмихна и погали дъщеря си по главата. Да, красив е. Нашето дете ще прилича на него. Ще има такива хубави сиви очи и твърди устни. Затвори очи и се заслуша в неустрашимата песен на вятъра. Обичах го, струва ми се, почти от самото начало. И се страхувах. Това беше глупаво. Фиона продължаваше да я гали, докато думите й започнаха да се завалят от сън. Любовта често е глупава. Детето мърда, усмихна се тя, задремвайки. Детето на Бригам. Сънищата на Бригам бяха кошмарни. Понякога той отново бе на бърдото, впримчен в дима и роста на битката. Около него мъже умираха в агония, някои от собствената му ръка. Усещаше дъха на кръв и щипещата миризма на Барут. Чуваше гайдите и барабаните и неспирния бомтеж на артилерията. После куцаше през планината, отстрани се виждаше заревото на пожар, а съзнанието му бе замъглено. Стори му се, че мирише на изгоряло дърво и плът и чу отекващите в главата му викове. Точно когато и той самият щеше да извика от този звук, всичко свърши. До него стоеше Серина, бялата и рокля изкреше, косите й падаха като разтопено злато. Понякога, когато отвореше очи, я виждаше толкова ясно, че можеше да забележи тъмни сенки от бесъние под очите й. После натежалите му клепачи се затваряха и бригам отново се озоваваше на бойното поле. Три дни се мяташе между съзнание и бълнуване, често в треска. Не знаеше нищо за малкия свят в пещерата, нито за движението на неговите обитатели. Чуваше гласове, ала нямаше сили да разбере или да отговори. Веднъж, когато дойде в съзнание, бе тъмно и му се стори, че чу тихото хлипане на жена. Друг път чу тъничкото проплакване на бебе. В края на третия ден потъна в дълбок сън без сънища, сън, спокоен като смърта. Събуждането бе нещо като раждане, объркващо, болезнено, безпомощно. Светлината изгори очите му, въпреки че във вътрешността на пещерата бе сумрачно. Той безсилно ги затвори отново и се опита да се ориентира по звуците и миризмите. Миришеше на земя и пушек, и колкото и да бе странно, готвеща се храна. Долавеше се и сладникавия дъх на мък, който напомняше за болест. Чу приглушени гласове. Със спокойствието на слабите лежа, докато започна да ги различава. Кол. Гуен. Малкълм. Облегчението се разля в него почти толкова мощно, колкото треската. Ако те бяха тук и бяха в безопасност, значи тук бе и серина. Отвори очи и премигна от светлината. Събираше сили да заговори и в този момент чудо себе си шумолене. Тя бе тук, подвила колене под себе си, облегнала глава на каменната скала. Косите й бяха паднали напред и почти скриваха лицето й. Предошлата вълна от любов едва не го отдави. «Арина!» Прошепна Бригам и понечи да протегне ръка. Сирина моментално се събуди и развълнувано се приближи да сложи ръце на лицето му. То бе студено, благословено студено. Бригам, сведе устни към неговите. Ти се върна при мен. Толкова много неща имаше да му каже, толкова много да чуе. Отначало Бригам имаше сили, само колкото да стои буден за по един час. Споменът за битката бе ясен, но за негово щастие събитията след него му бяха в мъгла. Имаше болка, по-остра, по от пулсиращата тъпа болка, която чувстваше сега. Спомняше си как го влачат, вдигат и носят. После студена вода, изляна в горящото му гърло. Веднъж си спомни как се свести от полуприпадък, когато двамата скол се натъкнаха на шест трупа. Постепенно по негово настояване пропуските бяха попълнени – той слушаше мрачно и яроста и отвращението му от зверствата на Камбърленд се смекчаваха единствено от радостта, че Серина и нероденото им дете са близо до него. Това място няма за дълго да остане безопасно. Бригам седеше опрян на стената на пещерата, лицето му все още бе бледо в мъждивата светлина. Едва преди два дни бе излязал от треската. Колкото е възможно, по-бързо трябва да тръгнем към брега. Ти не си достатъчно силен, Серина го държеше за ръка. Част от нея искаше да остане сгушена в тази пещера и да забрави, че съществува светът навън. В отговор той поднесе сплетените им ръце към устните си, а лъчите му бяха твърди и съсредоточени. Проклет да е, ако трябва да я види да ражда в една пещера, мисля, че можем да поискаме помощ от моите роднини в Скай. Погледна към Гуен. След колко време ще могат да пътуват Меги и бебето? След един или два дни, но ти аз ще бъда готов. Ти ще бъдеш готов, когато ние кажем, че си готов. Прекъсна го Серина. В очите му проблесна нещо от старото високомерие. Че сте станали много властни, откак не съм ви виждал, мадам. Тя се усмихна и докосна устни до неговите. Винаги съм била властна, сесанек. А сега си почивай, заповяда строго и намести одеялото върху него. Когато възстановиш силите си, ще отидем където пожелаеш. Очите му станаха много сериозни и усмивката й се поколеба. Може да ти го напомня, Прина. Сега си почивай. Болеше е от умората в гласа му. Бе тръгнал от нея като силен, непобедим на вид мъж. Бе се върнал на косъм от смъртта. Нямаше да рискува да го загуби заради ината му. Може би Кол и Малкълм ще донесат месо. Легна до него и започва да го гали по челото, докато бригам се унесе. И се зачуди защо ли братята и толкова се бавят бяха видели пушека от билото на хълма, проснати по корем. Кол и Малкълм гледаха надолу към Гленроу. Англичаните отново бяха дошли и бяха донесли своя огън и своята омраза. Колибите вече бяха в развалини, сламените им покриви ги нямаше. Къщата на Макгрегорови гореше. През изпотрошените и прозорци изригваха пламъци. Проклети да са! Ръмжеше отново и отново кол и удряше си умрук скалата. Проклети да са всичките! Защо горят къщите? Малкълм се срамуваше от сълзите си и припряно ги изтри. Защо им е нужно да разрушават нашите домове? Конюшните! Възкликна внезапно и щеше да скочи, ако Кол не го бе спрял. Сигурно са взели конете, момче. Малкълм притисна лице към скалата, разкъсван между детски сълзи и мъжка ярост. Сега ще си отидат ли? Ще ни оставят ли? Кол си спомняше касапницата около бойното поле. Мисля, че ще започнат да претърсват планините. Трябва да се върнем в пещерата. Серина лежеше тихо и слушаше успокоителните домашни звуци. Малкият ян пак сучеше, а Меги му пееше. Госпожа Драмант и Паркинс си бъбреха безгрижно, докато приготвяха яденето, сякаш още клюкарстваха в кухнята. Близо до Меги Фиона предеше търпеливо вълната, която един ден щеше да се превърне в одеяло за нейното внуче. Гуен се занимаваше със своите бурканчета с лекарства. Най-после всички бяха заедно, заедно и в безопасност. Един ден, когато на англичаните им омръзнеше да грабят Шотландия и се оттегляха зад границата, те щяха да се върнат в гленроу. Там тя щеше да намери начин да направи Бригам щастлив да го накара да забрави бляскавия живот, който бе водил в Лондон. Щяха да си построят своя собствена къща близо до езерото. Усмихна се и се отмести да го остави да спи. Мина и през ума да отиде да погледне дали братята й не се връщат, ала още докато се изправеше, чу, че някой се движи близо до входа на пещерата. Понечи да ги поздрави и спря. Нито Кол, нито Малкълм биха се приближавали толкова предпазливо. С внезапно изтинала ръка грабна пистолета. Един силует затъмни входа. После Серина видя блясъка на метал и многозначителният червен цвят на мундира. Сърцето й подскочи. Войникът се изправи за вдигнат меч и бързо огледа находката си. Тя забеляза, че мундират и лицето му бяха покрити скал и сажди. В погледа му се четеше тържество. Като забеляза Гуен, очите му блеснаха. Без да каже дума и без мисъл за милост, той се насочи към Паркинс. Серина вдигна пистолета и стреля. Войникът изненадано залитна назад и се стовари на земята. С единствената мисъл да защити това, което бе нейно, Серина стисна дръжката на дядовата си сабя. Още един войник се появи на входа. Докато вдигаше сабята, усети как една ръка се затваря върху нейната. Бригам бе до нея. Войникът оголил зъби се втурна напред, стиснал байонета си. Изтрещя още един изстрел и го събори. Паркинс се бе изправил с димящ в ръката си пистолет и закриваше стънкото си като тръстика тяло госпожа Драмант. Презареждайте! Нареди бригам и изблъска серина зад себе си. Още един драгун влетя в пещерата, но не успя да влезе, само спря в дървено за миг и се стовари с главата напред. От гърба му стърчеше стрела, стиснал зъби, брига ми навън. Имаше още двама. Кол се биеше с единия меч срещу меч и отчаяно маневрираше да скрие с тялото си малкалм. Другият драгун нападаше момчето, което държеше пред себе си празния лък, като ненужен щит. Бригам се хвърли звик към него. Болката избухна и едва не го ослепи. Драгунът се извъртя, а вдигна меча си над главата на Малкълм. Серина изстреля заредения пистолет от входа на пещерата и го прониза в сърцето. Всичко свърши за няколко минути. Петима драгуни лежаха мъртви, но пещерата вече бе престанала да бъде обежище. Тръгнаха по зале слънце. Насочиха се на запад. Два от конете, които драгуните бяха вързали, бяха на малкалм. Редуваха се да яздят и да вървят. Когато бе възможно, се криеха в колиби от измазан скал плед или между добитъка. Планинското гостоприемство бе сърдечно, както винаги, макар че хората, които срещаха, бяха чули за Камбърленд, когато вече наричаха Касапина. Преследването бе непоносимо, а хайките за търсене на принца бяха безмилостни. Къщите бяха в руини, добитъка бе отведен. Планинците, които никога не са били богати, бяха изправени пред глад. И въпреки това, те криеха своя принц и всички бегалци, които молеха за подслон напредваха бавно и всеки ден бе изпълнен с опасности. Хилядни войски бяха мобилизирани да намерят принца. Докато успеят да отплават към Скай, дойде Юни. Там бяха посрещнати от Макдоналдови от Слит. Толкова е красиво, колкото тя казваше. Промълви Бригам. Двамата са серина стояха на сочната зелена трева на малък склон и гледаха към залива Уик. Баба ми разказваше как като момиче е тичала през тревата и е гледала корабите. Красиво е. Нежният бриз галеше лицето на Серина. Всичко е красиво сега, когато всички сме заедно и в безопасност. За колко чудеше се бригам, тук също имаше войски. Морето се следеше. Носеха се слухове, че принцът е наблизо. Ако бе вярно, англичаните сигурно бяха полетите му. Трябваше да се измисли начин принцът да се върне във Франция или в Италия. Обаче, което бе по-лично и по-важно, трябваше да се осигури безопасност за Серина и детето. Не бе мислил за почти нищо друго през дните, когато се възстановяваше, през нощите, когато пътуваха като изгнаници през планините на Шотландия. Сега не можеше да се върне в Англия и да даде на Серина това, което по право и принадлежеше като на Леди Ашбърн. И години наред нямаше да може да се върне в Гленру, макар че тя още не можеше да го приеме поседни с мен, Серина. С удоволствие. Тя се засмя, когато брига ми помогна да намести вече тромавото си тяло. Никога вече няма да мога да погледна крава. Никога не си изглеждала по-красива. Лъжеш. Серина се усмихна и подложи лице за целувка. Но това ти спечели целувка. Облегна глава на рамото му я се загледа в залива. Красиво е тук, Брик. Радвам се, че можа да видиш земята, в която е израснала баба ти. Че имахме шанса да я видим заедно. С лека въздишка опря ръка на корема си. Зле ли ти е? Не, все по-добре с всеки ден. Откак сме тук? Бе вярно в духовен смисъл. Ала не искаше да му казва колко зле се чувства физически. Дори тази сутрин болката в гърба и напрежението едва не я накараха да си остане в леглото. Роднините на баба ти са толкова мили с нас. Знам, винаги ще им бъда благодарен както и на всички други, които ни приемаха. С замъглени очи се загледа във водата. Трудно ми е да разбера как могат толкова лесно да дадат подслон на един англичанин. Как можеш да говориш така? Хвана ръката му и в гласа й се долавеше искрен гняв. Не твоята Англия уби Шотландия. Това беше Камбърленд и неговата жажда за кръв, желанието му да разрушава. Той бе този, който съсипа долините. А в Лондон го славят като герой. Чуй ме, ръката и нежно погали неговата. Имаше време, когато аз обвинявах всички заради злодеянията на малцина. Ако ме обичаш, не дей да правиш същото. С усмивка плъзна дланта му върху корема си. Нашето дете носи английска кръв. Аз се гордея с нея. Бриган за момент я привлече към себе си. Просто за да я почувства близо. Отново ме изненадваш. Останаха така вкопчени в надеждата, която се ражда дори от загубата. Знаеш ли какво ще се случи с Макдоналдови, ако ме намерят тук? Бе малодушно, но тя не искаше да мисли за това. Няма да те намерят. Аз не мога вечно да бягам, Серина. Не мога да поставям в опасност приятели и непознати. Тя неспокойно подръпна торфа. Беше толкова зелен и миришеше толкова сладко. Знам, ала какъв избор имаме. Все още преследват принца. Знам, че ти се тревожиш за него. Да, но се тревожа също и за теб. И за нашето дете. Серина понечи да го успокои, и той хвана ръцете й. Никога няма да забравя последния ден в пещерата, как беше принудена да се биеш заради мен, да убиваш заради мен и своето семейство. Направих това, което трябваше да бъде направено, което и ти би направил. През всичките тези месеци се чувствах ненужна, защото не можех да сторя нищо. Този ден нещата се промениха. Една жена може и да не се включи в бунта на бойното поле. Но може да защитава това, което обича. Ще ти кажа честно че никога не съм те обичал повече отколкото този ден, когато държеше в ръце меч и пистолет. Целуна ръцете й и я погледна настойчиво в очите. Можеш ли да разбереш, че аз исках да ти дам красота, а не живот на страх и бягане. Исках да ти дам това, което беше мое, ала то вече не е мое. Бригам? Не е, почакай. Има нещо, което трябва да те попитам. Ти каза, че ще дойдеш с мен където поискам. Ще го сториш ли? Серина усети как я прободе лека болка, но кимна. Да, ще напуснеш ли Шотландия, Рина, за да дойдеш с мен в новия свят? Не мога да ти дам всичко, което някога ти обещах, макар че няма да бъдем бедни. Ще трябва да изоставим толкова много от нещата, които исках за теб. Ти ще бъдеш само госпожа Ленгстън и страната, и хората ще бъдат непознати и за теб, и за мен. Знам от какво те моля да се откажеш, ала може би един ден ще се върнем. Шашашешете, тя обви ръце около него. Не знаеш ли, че ако поискаш, ще дойда с теб и фада? Не искам да идваш фада, но знам за какво те моля и какви обещания нарушавам. Ти ми обеща само да ме обичаш и да се върнеш при мел. Изпълни и двете. Тръсна глава, преди да бе успял да каже нещо. Трябва да ме чуеш и да се опиташ да ме разбереш. Седмиците, които прекарах с теб в двореца, бяха прекрасни, ала само защото бяхме заедно. Титлата не значи нищо за мен, както и баловете и роклите. Само ти имаш значение. Засмя се и се отдръпна. Всеки ден в Холируд се страхувах, че ще сбъркам нещо и ще те злепоставя, че ти ще видиш, че си направил страшна грешка, като си ме взел за Лейди Ашбърн. Що за глупост е пък това? На мен никога няма да ми е лесно да бъда аристократка, бригам. Страхувах се, че ще поискаш да отидем във Франция, в двореца. Той присви очи и се вгледа в нея. Твоят живот би бил по-лесен там, както и в Единбург. И аз щях да трябва да се преструвам, че съм дама, докато купнея за своите бричове и за една бърза езда. И би предпочела да заминеш в Америка само с едно ковчеже с злато и с една мечта. Серина обхвана лицето му с ръце. Англия бе твоят дом, а Шотландия моят. И двамата ги загубихме. Заедно ще изградим наш собствен дом. Обичам те, Рина. Повече от живота си. Бригам детето. Ще бъде щастливо. Кълна се. По-скоро, отколкото мислим, отрони тя. Като видя изражението му, успя да се засмее. После трепна. Ох, мисля, че има моето нетърпение. Трябва ми Гоен, Бригам и мама. Но ти каза, че има още няколко седмици. Няма значение какво казвам аз. Прокара ръка по корема си, свит от контракция. Важното е какво казва той. Серина зата и дъх. После прихна, когато Бригам я е грабна непохватно на ръце. Бригам няма нужда. Ще ти щупя гърба. В момента му се струваше безтегловна. Мадам, каза закачливо. Имайте ми малко доверие. Епилог. Към края на юни, 14 месеца, след като бе издигнал своето знаме, принц Чарлз слезе на брега на остров Скай близо до двореца Макстън. Бе преоблечен като прислужницата на Флора Макдоналд, млада жена, която рискуваше живота си, за да пътува с него и да се грижи за неговата безопасност. На косъм се бе разминал да не го хванат, ала не бе загубил нито амбициите, нито енергичността си, както не бе загубил и романтичния си дух. На раздяла с Флора и остави кичур от косата си с пожеланието да се срещнат отново в двореца Сейнт Джеймс. Бригам за малко се срещна с него говориха, както често бяха говорили в миналото, непринудено и с взаимно уважение. Чарлз не помоли Бригам да дойде с него във Франция, въпреки че в сърцето си тееше тази надежда. «Ще ти липсва», каза Серина, докато стояха в спалнята си в двореца Мъкстън. «Ще ми липсва като човек и ще скърбя за загубата на това, което можеше да бъде». Той я привлече към себе си и притисна отново стройното й тяло. Той и неговата кауза те доведоха при мен. Ние не победихме, Рина, но ми стига само да погледна теб и нашия син, за да разбера, че не сме и загубили. Обвил ръка около нея, се обърна да погледне детето, което бяха кръстили Дениел. Както баща ти каза, любов моя, не беше за нищо. Притисна устни към нейните и почувства нейната страст, любов и доверие. Готова ли си? Тя кимна и взе пътната си пелерина. Ако само майка, Кол и Меги можеха да дойдат с нас трябва да останат тук, както ние трябва да заминем. Изчакай да вземе детето. Ти ще имаш Гуен и Малкълм. Знам. Само ми се иска. В Гленроу отново ще има Макгрегорови Серина. И ние ще се върнем. Тя го погледна. Слънцето строеше през прозореца зад гърба му. Бе такъв, какъвто го бе видяла за пръв път. Тъмен, потрясаващо красив, малко дързък. Усмихна се, а детето се размърда в ръцете й. В имението Ашбърн отново ще има Ленгстанови. Дениел ще се върне, а ако не той децата му. Те ще имат своето място и там, и тук в планините. Бригам вдигна съндъчето с дрезденската пастирка. Един ден щеше да я даде на своя син. Наведе се да целуне отново Серина и в този момент на вратата се почука. Извинете ме, милорд, какво има Паркинс? Ще пропуснем прилива. Добре, посочи към другите съндъци. И Паркинс. Трябва ли да ти напомням, че сега трябва да ме наричаш господин Ленгстън? Паркинс вдигна съндъците с тънките си ръце. Той бе поискал своята услуга от господарката си и сега заедно с новата госпожа Паркинс заминаваше за Америка. Не, ми лорд, отвърна тихо и ги отнесе. Бригам из рога. Асерина се засмя и излезе с бебето. Ти винаги ще бъдеш лорд Ашбърн, Сесанек. Ела, протегна му ръка. Отиваме си от дома.